Дипак Чопра. Ленард Младинов. Големият сблъск. Ние, физиците, се занимаваме с наблюдения на физическата вселена и математическите теории, които ги обясняват. Други търсят просветление, като се фокусират върху субективните възприятия. В тази книга двата подхода се срещат, често хвърчат искри, понякога има съгласие, но винаги е любопитно и забавно. Лява двойна английска кавичка. Джей Маркс, изпълнителен директор на лаборатория към Лиго, Калтек. Големият сблъсък предлага интересен и обстоен дебат, фокусиран върху конфликта, който често се получава между научния и духовния подход при обясняване на реалността. Лекарят Дипак Чопра и физикът Ленард Младинов ни предоставят богатство от размислия и изложения, написани на достъпен език, относно естеството на ума и съзнанието, Бог и мозъка. Като се потъпяме в концептуалните противоречия и разгорещените емоции на този важен и вълнуващ разговор между двама лидери в своите професионални сфери, се чувстваме вдъхновени да изтъчем свое платно от трудно наложени възгледи за емпиричния подход и за реалността, за да внесем съдържание и взаимообвързаност в ежедневието си. Лява двойна английска кавичка. Даниел Сигъл, доктор по медицина, професор в УКЛА, изпълнителен директор на Института Mindsight. Две удивителни фигури на нашето време се дуелират на бойното поле на мозък, космос и еволюция. Добро попадение за авторите и за всички читатели. Лява двойна английска кавичка. Рудолф Тази, доктор, професор по неврология, Harvard Medical School. Предговор. Светогледът на другите винаги е будил голямо любопитство. Всеки от нас е убеден, че неговата гледна точка отразява реалността. Местното население на Югоизточна Америка изминавало стотици мили за лов на бизони, но не изяждало нито една рибка от местните потоци, защото вярвало, че са преродените духове на покойните им предци. Според Стария Завет жертвоприношенията на животни умилостивявали Божия гняв, а обикновените римляни предсказвали бъдещето по пилешки вътрешности. За древните гърци робството било нещо морално, но се молили на много богове на любовта и красотата, на войната, на отвъдния свят, на лова, на плодородието, на морето. Какво се случва, когато се сблъска два светогледа? През 399 година. Хере. Трима атиняни обвинили Сократ, че не признавал традиционните божества, а налагал нови и така покварявал младеща. Това се наказвало със смърт. По време на процеса Сократ отстоявал позицията си и бил готов да се примири с обвинителната присъда. Според Платон той казал, докато дишам и мърдам, няма да се откажа от философските си възгледи. За съжаление днес, на много места по света, противоборството на светогледи все още причинява насилие и се е смърт. Настоящата книга разглежда сблъсък на светогледи, но без размяна на удари. Идеята се зароди между двама непознати по време на телевизионен дебат на тема «Бъдещето на Бог». Мястото беше Калифорнийския технологичен институт, а аудиторията се състоеше от много учени и студенти, както и от неспециалисти, включително и почитатели на Дипак от различни общности, всеки с убежденията си и несъмнено някои от тях религиозни, но също и със светогледа си, който е нещо много по-дълбоко от убежденията. По време на дебата Дипак защитаваше духовната позиция. Спорът се разгорещи на тема физика и той попита, има ли в залата физик. Точка. Всички, дори Ленард, замълчаха. След дебата модераторът, който знаеше, че Ленард е физик, го покани да зададе въпросите си на Дипак. Вместо това Ленард предложи да му предаде някой и друг урок по квантова физика. Дипак прие и бе приветстван с шеги и аплодисменти. Когато започнахме да комуникираме, открихме, че имаме сериозно разминаване в светогледите. Когато осъзнахме колко мащабно е противоречието ни, решихме да го изложим в настоящата книга. Науката посочва на човечеството пътя към разгадаване тайните на природата, към овладяване на природните сили и развиването на нови технологии посредством анализиране и наблюдение вместо емоционални пристрастия за откриване на истината. Духовността насочва вниманието си към един невидим, трансцендентен свят, скрит в отделната личност. Науката изуча възвета, който възприемат петте ни сетива и мозъкът ни, докато духовността разглежда Вселената като създадена със специална цел, с тайнствен замисъл. Според Дипак голямото предизвикателство пред духовния подход е да предложи нещо, което науката не може, отговорите, които се крият в звета на съзнанието. Кой от двата светогледа е правилният? Науката ли е тази, която описва Вселената, или древните учения, като например медитацията, разболуват мистерии, които убягват от вниманието на науката?
За да отговори на тези въпроси, настоящата книга разглежда сблъсъка на двата светогледа на три нива – космос, или физическа вселена, живот, човешки мозък. Накрая обсъждаме и най-голямата загадка – Бог. В частта космос спорим за произхода на Вселената, нейната същност и бъдеще. В част живот разглеждаме еволюция, генетика и произход на живота. В ум и мозък се захващаме с невробиологията и разглеждаме проблемите на съзнание и тяло. А Бог се отнася не само до една всевластна божествена личност, но и до по-широкия смисъл на божественото присъствие в нашата Вселена. Книгата включва общо 18 теми, разгледани в отделни есета от двамата автори. Всеки от нас е изложил мнението си тема по тема, но който е писал втори поред, е разполагал с гледището на първия и съответно е имал свободата да представи своето опровержение. Тъй като опровърженията обикновено звучат по-убедително, се опитахме да си поделим това преимущество възможно най-справедливо. Всеки от нас е дълбоко убеден в светогледа, който представя. Спорихме настървено, но с дължимото уважение, за да разкрием истината, каквато я виждаме. Никой не би останал равнодушен към въпроса за начина, по който възприемаме света. Най-доброто, което можем да направим всички писатели и читатели е да се хвърлим в надпреварата. Какво ли по-важно може да има? Диепак Чопра Ленард Младинов. Част Пър Голям Ръва А. Сблъскът. Гледни точки. Духовната гледна точка. Диепак. Който гледа навън, мечтае. Който гледа навътре, се пробужда. Карл Юнг. Ако духовността иска да спечели битката и да се наложи като водещо начало в бъдеще, най-напред трябва да преодолее едно главно неудобство. Много отдавна в общественото съзнание науката е дискредитирала религията. Фактите изместили вярата. Суеверието постепенно изчезнало. Тъкмо затова теорията на Дарвин за произхода на човека от приматите се наложила пред библейската книга Битие. Приемаме, че големият взрив е причина за сътворението на Вселената и пренебрегваме митовете за чудесата на разни божества. Затова е важно да подчертаем, че религия и духовност не са едно и също нещо. Категорично не. Дори Бог не може да се отъждествява с духовното. Случвало се официалната религия да се компрометира, но духовността никога не е претърпевала такова поражение. Преди хилядолетия в различни култури по света велики духовни водачи като Буда, Исус и Лаотзе предложили ново гледище за живота. Те учили, че от твърде ежедневието, изпълнено с проблеми и борби, се простира друг трансцендентен свят. Планините, горите и небето са само фасадата на необятна, мистериозна, невидима реалност. Нашите пет сетива не могат да се докоснат до неосезаемото царство на неограничените възможности. Ключът към неговия потенциал е съзнанието. Потопете се в него, проповядват мъдреци и пророци, и ще откриете изконното начало на всичко, вашето собствено съзнание. Ето това изключително обещание убягнало на религията. Причините не ни засягат, тъй като тази книга се занимава с бъдещето. Достатъчно е да кажем, че ако Царството Божие е в самите нас, както проповядвал Христос, ако нирвана означава освобождаване от всички страдания, както учил Буда, и ако представата за космоса се крие в човешкото съзнание, както вярвали древните индийски риши или мъдреци, то не можем да не признаем от позиция на настоящето, че древните учения дали плодове. Все по-малко хора по света споделят тези вярвания и за разочарование на старите поколения онези, които се отдалечават от религията, дори не се нуждаят от оправдание. Много отдавна науката ни разкри един храбър нов свят, на който не е потребна вяра в неосезаема реалност. Най-важният елемент е познанието и начинът, по който го получаваме. Исус и Буда не са имали никакво съмнение, че описват реалността от научна гледна точка. Но след повече от 2000-летия като че ли знаем повече. Науката достига своите многобройни звездни мигове и намира извинения за множеството катастрофи, чийто брой продължава да расте. Атомната бомба ни въведе в ерата на масовото унищожение и над човечеството завинаги надвисна сянката на страха. Околната среда безвъзвратно се унищожава от вредните емисии от технологиите, предназначени да улеснят живота ни. Въпреки това поддръжниците на научните методи пренебрежително определят тези опасности като странични ефекти или несъвършенства на социалната политика. Моралът, казват те, не е отговорност на науката. Но ако се вгледате повнимателно, ще откриете, че в крайна сметка наука и религия се натъкват на един и същ проблем. Религията загуби страхопочитанието си към Бога, а науката към природата я възприема като сила, на която трябва да се противопоставя и която трябва да завладява, чието тайни иска да разкрива в името на благоденствието на човечеството. Вече плащаме висока цена за това.
Когато питаме дали Homo sapiens е застрашен от изчезване, някои учени ни успокояват, че след няколко стотин години космическите полети ще ни дадат възможност да напуснем космическото си гнездо, което сами разрушаваме, напред към унищожението на други светове. Всички знаем какъв е залогът, предсказуемото бъдеще заплашително виси над главите ни. Стандартното решение на всичките ни тревоги звучи до болка познато. Спасението е в новите научни технологии, които ще възстановят околната среда, ще открият заместители на твърдите горива, лек против спин и рак и ще ликвидират глада. Още преди да си помислите за някоя опасност, изниква някой с научно решение в джоба. Това не ви ли звучи като обещание науката да ни спаси сама от себе си? И защо ли да му се доверяваме? Светогледът, който триумфира над религията и който издига материалното в култ, вече ни води към мъртва точка. В прекия смисъл, дори по някакъв чудодеен начин да елиминираме пагубното замърсяване на околната среда, идните поколения няма да имат добър модел за начин на живот, освен онзи, с който се провалихме, безпощадна консумация, експлоатация на природните ресурси и сатанинската изобретателност на войната. И както един млад китайски студент с горчивина описа Запада, изядохте цялата вечеря. За нас оставихте само кафето, десерта и голямата сметка. Лява двойна английска кавичка. Религията не би могла да реши тази дилема. Тя вече проигра шансовете си. Но духовното начало би могло да се справи. Трябва да се върнем към първоисточника на религията. Но не Бог, а нашето съзнание. Великите учители, живели преди хилядолетия, са стигнали до нещо по-радикално от вярата в някаква висша сила. Те са открили начин да възприемат реалността не чрез материалното около нас и ограниченото физическо съществуване, а чрез вътрешната мъдрост и досег с безгранично осъзнаване. Иронията е, че Исус, Буда и другите големи мъдреци имали научен подход към реалността. Те стигали до познанието по начин, който силно напомня съвременните научни методи. Първо започвали с хипотеза, идея, която трябвало да бъде проучена. После се залавяли за експериментирането, за да открият дали има нещо вярно в хипотезата. Накрая стигали до рецензия, като предлагали новите открития на други изследователи и ги приканвали да изминат същия път, за да стигнат до техните изводи. Духовната хипотеза, създадена преди хиляди години, се състои от три части. Едно. Съществува неосезаема реалност, която е източник на всичко материално. 2. Тази неосезаема реалност се опознава чрез нашето собствено осъзнаване. 3. Интелектът, съзиданието и организационната мощ са присъщи характеристики на космоса. Тези три идеи напомнят за теорията на гръцкия философ Платон, според който любовта, правдата, редът и разумът оформят облика на човешко съществуване от повисша реалност. Разликата е, че дори още по-древни философии, датиращи от преди 5000 години, ни учат, че повисшата реалност е с нас тук и сега. В настоящата книга ние с Ленард обсъждаме главните въпроси на човешкото съществуване. Моята задача е да предложа духовни отговори, но не като свещеник или като човек с определени религиозни убеждения, а като изследовател на съзнанието. Знам, че така рискувам да отблъсна милиони дълбоко вярващи хора от различни вероисповедания, за които Бог е конкретна личност. Макар че в световната традиция мъдростта не изключва личния Бог, ще ви призная, че като дете аз не съм научен да почитам конкретно божество, за разлика от майка ми, която се молеше на Бог Рама всеки ден от живота си. Същевременно всички традиционни мъдрости се позовават на неопределен Бог, който присъства във всеки атом на Вселената и във всяка фибра на нашето същество. Това разграничение притеснява онези вярващи, за които съществува една единствена истинска религия, която и да е тя. Но Бог изобщо не бива да бъде възприеман като заплаха. Представете си някого, когото обичате. А сега помислете за самото чувство обич. Онзи, когото обича. Те, дава облик на чувството ви, макар да знаете, че любовта е съществувала преди този човек да се роди, ще пребъде и след него. Този простичък пример илюстрира разликата между определен и неопределен Бог. Ако сте вярващ човек, може да свързвате Бог с определена физиономия, това е въпрос на личен избор, но се надявам да забележите, че ако Бог е във всичко, божествената любов, милост, състрадание, справедливост и всичките други всевишни качества се простират повсеместно във всичките му творения. Затова няма нищо чудно, че това е и основната идея на всички главни религии. Висшето съзнание е дало възможност на великите мъдреци, светци и пророци да достигнат онова познание, от което науката се страхува, но което е съвършено вярно.
Обичайното ни схващане за съзнание е прекалено ограничено, за да ни послужи тук. Ако ви попитам, какво осъзнавате в този миг? Вероятно ще започнете да ми описвате стаята, в която се намирате, гледките, звуците и ароматите около вас. После ще осъзнаете настроението си, онова, което чувства тялото ви, вероятно и някаква скрита тревога или желание на подълбоко ниво. Пътуването навътре към себе си може да ви отведе много надълбоко, до реалност, която не се дели на материална, външна, и чувства и мисли, вътрешна. В крайна сметка тези два свята се сливат в едно състояние на съществото, което минава отвъд линията пространство-време в царството на неограничените възможности. Тук вече се натъкваме на едно противоречие. Как е възможно две реалности, които си противоречат, както печенето на хляб и мечтата за хляба, да се окажат едно и също нещо? Това невероятно гледище е описано накратко в Ишалпанишат, древно индийско писание. Това е цялото. Онова е цялото. Цялото поражда, единствено, цялото. Ако от цялото се вземе, дори, цялото, пак цялото остава. На пръв поглед този пасаж прилича на скоро поговорка, но може да бъде дешифриран, като осъзнаем, че онова представлява чистото съзнание, а това е видимата вселена. И двете са завършени сами по себе си, както знаем от науката, която от 4 века изучава сетивната вселена. Според духовния светоглед зад всичко сътворено се крие друга реалност и точно тази, невидима цялост има най-голямо значение. Духовността занимава човешкия ум от много хилядолетия, при това брилянтни изследователи същински айнштайновци на съзнанието. Всеки би могъл да възпроизведе и провери техните постижения, също като с научните принципи. Поважното е, че бъдещето, обещавано от духовността онова на мъдростта, свободата и удовлетворението, не изчезнало с зализа на ерата на вярата. Реалността е такава, каквато е единствена и вечна. Това означава, че в определен момент вътрешният и външният свят трябва да се срещнат. Няма да ни се наложи да избираме между двата. Това само по себе си е революционно откритие, тъй като спорът между науката и религията е успял да убеди почти всеки, че или човек се изправя срещу реалността и се залавя с решаването на трудните проблеми на ежедневието, наука, или остава пасивен и се оттегля, за да размишлява върху несетивния свят, религия. Този крайен избор ни е бил налаган, когато религията не е успявала да изпълни обещаното. Но духовността, по-дълбокият източник на религия, не се проваля и с готовност се изправя срещу науката и предлага отговори, основаващи се на най-модерните научни теории. Човешкото съзнание е създало науката, която поиро. Ние на съдбата сега се опитва да пренебрегва същото това съзнание истинския си създател. Със сигурност резултатът от това ще бъде много по-трагичен от осиротяла и осекатена наука, ще трябва да живеем в един опустошен свят. Този момент не е далеч. Живеем във време на групата Изън, чието проповедници осмиват религията като суеверие, илюзия и измислица. Всъщност истинската им цел не е религията, а вътрешното пътуване. Не съм притеснен толкова от атаките срещу Бог, колкото отдалеч по коварната опасност, фанатичния материализъм. За учените атеисти реалността непременно е външна, в противен случай целият им подход ще рухне. Ако физическият свят е единственият съществуващ, науката с право дълбае да търси данни. И точно тук кухият материализъм се срива. Петте ни сетива ни окуражават да приемем, че някъде там има предмети, гори и реки, атоми и кварки. Все пак, на границата на физиката, там, където природата достига най-нищожните си размери, материята се разпада и изчезва. Самият акт на измерване променя онова, което виждаме. Всеки наблюдаващ се оказва изграденото онова, което наблюдава. Това е Вселената, вече позната на духовността, в която пасивното наблюдение отстъпва място на активното участие и откриваме, че сме част от машината на сътворението. Резултатът е огромна мощ и свобода. Науката никога не е достигала до чиста обективност и никога няма да успее. Да се отрича значението на субективния опит означава да се откажем от онова, което дава смисъл на живота ни, от любовта, доверието, вярата, красотата, страхопочитанието, любопитството, състраданието, истината, изкуството, морала и самия разум. Неврологията до голяма степен вече е приела, че умът не съществува самостоятелно, а е само продукт на мозъка. Мозъкът, компютър от месо, както го нарича Марвин Мински, специалист по изкуствен интелект, е нашият господар, който посредством химични реакции определя как да се чувстваме, генетично залага как да растем, живеем и умрем. Не мога да приемат тази картина,
Защото с пренебрегване на умствените способности ние елиминираме достъпа си до знание и осмислене. Докато с Ленард обсъждаме големите загадки, великите мъдреци и пророци ни напомнят, че има само един въпрос – какво е реалността? Дали е резултат от природните закони, действащи на принципа причина-следствие, или е нещо друго? Съществува сериозно основание за конфликта между нашите два светогледа. Реалността или се отъждествява с видимата Вселена, или не? Космосът или е създаден от празна, безсъдържателна бездна, или не е? Докато осмислите естеството на реалността, вие ще приличате на един от шестимата слепци в притчата, които се опитвали да опишат слона, държайки определена част от тялото му. Онзи, който хванал крака му, казал, слонът прилича на дърво. Другият, който държал хобота, казал, слонът прилича повече на змия. Лява двойна английска кавичка. Детската притча за слепците и слона всъщност е алегория от древна Индия. Шестимата слепци са петте сетива и рационалният ум. Слонът е брамин, съвкупност от всичко съществуващо. Първото впечатление е, че притчата звучи песимистично, ако всичко, което притежавате, са само петте сетива и рационалният ви ум, никога няма да видите слона. Но в нея има и скрито послание, което убягва от вниманието на повечето хора. Слонът съществува. Имало го е преди нас, когато търпеливо е очаквал да бъде опознат. Това е олицетворение на по-дълбоката истина за единната реалност. Но е очаната гледна точка. Ленард. Колкото повече напредва духовната еволюция на човечеството, толкова по-сигурен съм, че пътят към истинската религиозност не преминава през страха от живота или смъртта, нито през сляпата вяра, а през стремежа към рационално познание. Лява двойна английска кавичка. Алберт Айнщайн. Децата се раждат с чувството, че светът се върти около тях. Така мисли и цялото човечество. Ние винаги сме се стремили да разгадаем Вселената, макар все още да не сме открили подходящите за това средства. Но тъй като сме новатори и изобретатели, не сме позволили това да ни спре, а сме впрегнали въображението си да рисува правдоподобни картини. Въпреки че са далеч от реалността, вършат работа. Всички ние бихме искали да сме безсмъртни. Иска ни се да вярваме, че доброто тържествува над злото, че ни наблюдава някаква висша сила, че сме част от нещо много значимо, че сме поставени тук по специална причина. Предпочитаме да вярваме, че животът ни има специална мисия. Древните схващания за Вселената подхранвали тези наши мечти. Как е създадена Вселената? Как е възникнал животът? Откъде са се появили хората? Легендите и религиозните учения в миналото ни уверяват, че сме създадени от Бог и че Земята е център на всичко. Днес науката може да отговори на най-значимите въпроси на нашето съществуване, основавайки се на наблюдения и експерименти, а не на предразсъдъци и мечти. Науката предлага отговори, които са в хармония с природата такава, каквато е, а не с природата, каквато бихме искали да бъде. Вселената е място, което пробужда благоговение, особено у хората, които знаят нещичко за нея. Колкото повече научаваме, толкова по-удивителна ни изглежда тя. Нютон казва, че вижда надалеч, защото е стъпил на раменете на гиганти. Сега всички ние, стъпили на раменете на учените, откриваме пълната, невероятна истина за Вселената и нашето място в нея. Проумиваме, че ние и нашата планета Земя сме природни явления, възникнали по законите на физиката. Нашите предци наблюдавали нощното звездно небе с просто око. А днес учените надзъртат в телескопа и откриват някоя подобна на Земята планета, отдалечена на трилиони километри, или изучават микровселена, в която милиони атоми се свързват и създават една песъчинка. Вече сме наясно, че съществуват много планети, подобни на нашата, и че нашият вид е възникнал от друг, чието представители не бихме искали да поканим в хола си, но които, така или иначе, са наши предци. Науката ни разкрива Вселена необятна, древна, враждебна, непозната и красива, Вселена с почти безгранично разнообразие и потенциал, Вселена, която може да изчезне в бездната на някоя черна дупка и чието съзнателни обитатели се зараждат в коктейл от минерали. Това ни прави да изглеждаме незначителни. Важното е, че ние, които сме съвкупност от безброй неинтелигентни атоми, се превръщаме в разумни същества, способни да проумяват произхода си и естеството на космоса, в който живеем. Според Дипак научните обяснения са стерилни и ограничаващи, принизяват човешкия вид до сбор от атоми, което по нищо не ни отличава от всяко друго тяло във Вселената. По същата аналогия, колкото и държави да съществуват по света, не може да има различна национална идентичност. Всъщност е тъкмо обратното.
емоциите, интуицията и йерархичните структури, все характеристики, подхранващи религиозни и мистични вярвания, се наблюдават у приматите и дори при низшите видове. Но орангутаните не знаят колко ъгъла има в триъгълника, а макаците не се чудят защо небесните тела се движат по елиптични орбити. Само за представители на човешкия род е присъщо пътешествието в причудливите дебри на разума и мисълта, определено като наука. Само хората могат да анализират сами себе си и възникването на планетата, само те могат да открият, че атомите са собствените им градивни частици. Триумфът на човешкия вид е в способността му да анализира. Тъкмо нашето познание за космоса, за произхода ни, за мястото ни във Вселената ни отличава от останалите видове. Вследствие на този научен подход сме започнали да използваме потенциала на природните ресурси за собственото си благоденствие, както и самоунищожение. Конкретният етичен и морален избор на хората зависи от техния характер и култура. Хората замеряли враговете си с камъни векове преди откриването на закона за гравитацията. Изпускали вредни емисии в небето много преди проучването на термодинамиката на твърдите горива. Проповедване на доброто и заклеймяване на злото е главна цел на официалната религия и на духовността. Тъкмо те, а не науката, често не отговарят на очакванията ни. Източните религии не успяха да предотвратят бруталната война в Азия, нито западните религии допринесоха за опазване на мира в Европа. Всъщност много повече хора са загинали в името на религията, отколкото от ядрените оръжия, изобретени от съвременната физика. От кръстоносните походи до Холокоста религията не е била само средство за възпитание в доброта и любов, а е била използвана и като инструмент за насаждане на омраза. Следователно универсалистическият, миролюбив подход към духовността на Дипак се явява като благоприятна алтернатива. Макар че той не ограничава духовните си напътствия само до схващането за произхода на Вселената. Убеждението на Дипак, че Вселената е съзнателно творение, изтъкано от любов, може да изглежда привлекателно, но дали е правдоподобно? Дипак критикува науката за изключително материалистичния и подход към живота. Като подматериалистичен той няма предвид, че учените са устремени към материални облаги, а че в центъра на вниманието им стоят само явления, които могат да се видят, чуят, подушат, наблюдават за апаратура или да се измерват в цифри. Той противопоставя видимата, или сетивна, Вселена, предмет на изследване от учените, на много по-висшето, но невидимо царство на неограничените възможности, което се намира отвъд нашите сетива, трансцендентна зона, която е източник на всичко сетивно. Дипак настоява разпалено, че само ако науката приеме, че това царство съществува, би могла да надскочи пределите си и да помогне за спасяването на света. Но твърденията, че такова царство е в състояние да разчупи ограниченията на науката, че би могло да помогне за спасението на човечеството или че древните мъдреци са знаели за него, не го правят правдоподобно. Ако едете чизбургер, а аз ви кажа, че в една друга, невидима реалност това всъщност е филе миньон, ще поискате да узнаете по какъв начин го разбирам и с какви доказателства бих могъл да подкрепя твърдението си. Само отговорите на тези въпроси биха могли да превърнат едно убеждение в правдоподобно твърдение и за да бъде убедителен Дипак, той трябва да приеме това предизвикателство. Главният въпрос, как го казва Дипак, е познанието и начинът, по който го получаваме. Дипак критикува науката, че отхвърля значението на субективната психика. Науката едва ли би стигнала много далеч, ако един учен описва атома на хелия като прекалено тежък, а друг като лек. Учените имат сериозни основания да боравят с точни обективни мерни единици и точни обективни концепции и фактът, че искат да са сигурни, че тези мерни единици и концепции не се влияят от любов, доверие, убеждение, красота, страхопочитание, любопитство, състрадание и тази на запетая не означава, че омаловажават значението на тези чувства в други сфери на живота. Учените често са водени от своята интуиция и са обективни чувства, но осъзнават нуждата от още една стъпка – доказателство. Науката дава резултати само при наличие на връзка между наблюдение, теория и експеримент. Тази връзка се повтаря, докато теорията и емпиричното доказателство не се хармонизират. Но методът би се провалил, ако концепциите не са точно дефинирани, а експериментите не са прецизно контролирани. Тези елементи на научния метод са от съществено значение и тъкмо те определят разликата между добра и лоша наука, или между наука и псевдонаука. Дипак твърди, че Исус бил изследовател. Нима? Да не би да е взел част от човечеството и след като се го обидили, да я е разделил на две,
Към едната е обърнали другата си буза, а на другата стоварил ляко дясно кроше, после проследил въздействието на различните подходи. Може да ви се струва неуместно да противореча на Диепак в определенето на Исус като учен и следовател, но това въвежда друга тема – за употребата на терминологията, която ще добива все по-голямо значение понататък в настоящата книга. При дискутиране на научни проблеми термините не бива да се използват произволно. В споровете с лекота се прибягва до неточни думи, макар това да крие опасност, тъй като същността на спора често се състои в нюансите на думите. Не настоявам, че науката е съвършена. Диепак твърди, че тя никога не постига съвършена обективност, и е прав. Концепциите, с които си служи науката, са плод на човешкия мозък. Разни хора с различна структура на мозъка, различен мисловен процес и сетивни органи могат да възприемат материята по съвършено различен, но еднакво верен начин. Субективност има не само в нашите концепции и теории, но и в експериментите, които провеждаме. От проведени опити става ясно, че учените са склонни да виждат каквото искат, да стигат до доказателства, каквито желаят да предоставят. Да, учените и науката не са безгрешни. Но това не трябва да става причина за недоверие към научния метод, а трябва да ни подтиква да го следваме възможно най-педантично. Историята доказва, че научният метод работи. Някои учени, бидейки обикновени човешки същества, първоначално се съпротивляват срещу новите революционни идеи, но ако хипотезите на конкретна теория се потвърдят чрез експеримент, тази нова теория бързо става общоприета. Например, през 1982 година Робин Уорън и Бари Маршал открили Хеликобактер пилори и изградили хипотеза, че тя причинява язва на стомаха. Техният извод не бил добре приет, защото в онзи период учените твърдо вярвали, че стресът и начинът на живот са главните причини за пептична язва. Въпреки това последвалите опити потвърдили хипотезата и ми през 2005 било доказано, че Хеликобактер пилори е причинител на повече от 90% от случаите на язва на 12-то пръстника и до 80% на гастритна язва, за което Уорън и Маршал получили Нобелова награда. Методът на Диепак също може да бъде определен като научен, ако неговите твърдения се докажат. Когато учените отхвърлят някоя хипотеза, разпалила любопитството на хората, веднага биват обвинени в тесноградие. Историята показва, че причина за отхвърлянето на някои теории са противоречивите доказателства. Всъщност някои много странни идеи, възникващи понякога от неизвестни и неочаквани източници като тези за относителността и квантовата неопределеност, били възприети бързо, независимо от съпротивата на конвенционалното мислене, по една единствена причина, те преминали успешно експерименталните тестове. Проповедниците на метафизиката и на духовните принципи на Диепак изобщо не са толкова склонни да преосмислят и разширяват светогледа си и не са отворени към нови открития. Вместо да приветстват новите открития, те често се вкопчват в прастари идеи, обяснения и текстове. В случаите, когато се обръщат към науката, за да докажат традиционните си възгледи и не получат очакваната подкрепа, те бързо и обръщат гръб. А когато все пак прибягнат до използването на научни концепции, прилагат ги така произволно, че значенията им се променят и в резултат изводите, до които стигат, са неверни. Не можем да очакваме науката да отговори на всички въпроси за Вселената. Сигурно някои тайни на природата ще останат завинаги отвъд пределите на човешкия интелект. Същевременно други въпроси за очакванията на човечеството и значението на живота ни е добре да срещат многостранен подход научен и духовен. Двата подхода могат да съществуват паралелно и да се допълват. Проблем възниква, когато религиозни и духовни доктрини правят изявления за физическия свят, които противоречат на наблюдаваната реалност. За Диепак ключът към всичко е в разгадаване пътищата на съзнанието. Вярно е, че науката едва сега започна да си задават този въпрос. Как така неодушевените атоми, нашият градивен материал, се организират и сътворяват любов, болка и радост? Как мозъкът произвежда мисъл и съзнателен опит? Човешкият мозък съдържа повече от 100 милиарда неврона, приблизително колкото са звездите в една галактика, но те почти не си взаимодействат, за разлика от повечето неврони, които са в контакт с хиляди други. Това прави човешкия мозък много посложен и труден за изучаване, отколкото Вселената с всичките и галактики и звезди, и е най-съществената причина за големия ни прогрес в разгадаване на космоса, докато знанията за самите нас напредват едва-едва. Дали това не е знак, че нашият разум не може да бъде разгадан? Истинско късогледство би било да вярваме, че щом науката не може да обясни, що е съзнание, то не е по силите й.
Дори ако произходът на съзнанието е толкова сложен, че не може да бъде напълно разгадан от човешкия ум, това не означава, че то е свръхестествено явление. Въпреки че все още остава загадка как е възникнало съзнанието, разполагаме с множество доказателства, че то функционира по законите на физиката. Например, чрез експерименти в неврологията е установено, че определени мисли, чувства и усещания в съзнанието на субекта, например желанието да помръдне ръка, мислите за конкретен човек като Джени Фър Анистън или майка Тереза, желанието да си хапне един сникърс, възникват в точно определена зона на мозъка. Учените дори открили понятието концептуални клетки, които се активират, когато субектът разпознае определен човек, място или обект. Тези неврони са клетъчният субстрат на една идея. Те ще се активират всеки път, когато човек разпознае майка Тереза на снимка, независимо как е облечена или в каква ситуация. Те се задействат дори ако субектът просто мерне името й, изписано някъде. Науката може да отговори на привидно невъзможния въпрос за произхода на Вселената, което ни дава основание да вярваме, че в крайна сметка тя ще успее да открие и произхода на съзнанието. Науката е постоянно развиващ се процес, който няма предели. Ако някога в бъдеще успеем да обясним съзнанието от гледна точка дейността на невроните, ако наистина се докаже, че всичките ни умствени процеси произхождат от потока заредени иони в нервните клетки, това не би означавало, че науката отрича стойността на любовта, доверието, вярата, красотата, страхопочитанието, любопитството, състраданието, истината, изкуствата, морала и самото съзнание. Както вече съм казвал, да обясниш нещо не означава, че омаловажаваш или отричаш значението му. Важно е също да добавя, че дори ако научното обяснение на нашия мисловен процес, или на какво той да е, не отговаря на определени естетически или духовни очаквания, това не означава, че не е вярно. Обясненията трябва да се основават на истината, а тя не може да бъде променена според онова, което искаме да чуем. За съжаление, липсата на задълбочена научна теория за съзнанието дава шанс на точно такова волно тълкование, чието изводи противоречат на известните закони на физиката. Нито философията, нито метафи. 3. Големият сблъсък. Зиката могат да обяснят апарата за ядрено-магнитен резонанс, телевизията, дори тостера. Тогава биха ли могли да обяснят съзнанието или Вселената? Може би, но към хипотезите, предложени от Дипак, имам намерение да приложа добре познатия научен принцип скептицизма. Дипак твърди, че в нашия спор той е в неизгодната позиция. Данните показват тъкмо обратното. Според проучване на случайен принцип само 45% от американците вярват в еволюцията, а 76% в чудеса. Нито един кандидат за президент не печели голямо доверие, без да заяви, че вярва в някаква висша сила, но много са открили предимството да отричат теорията за еволюцията. Науката не е властелин на съвременния живот, както си представя Дипак, а по-скоро негов подценяван слуга. Науката трудно стига до отговорите. Носителят на Нобелова награда Стивен Уайнбърг е посветил живота си на неуморното проучване на теорията на елементарните частици електрони, мюони и кварки. Въпреки това е написал, че никога не ги е намирал за много интересни. Тогава защо е посветил живота си на тяхното разгадаване? Защото е убеден, че на този етап от историята на човешката мисъл изследването им предлага най-надъждния начин за изучаване на фундаменталните природни закони. Някои от 10 000 учени, част от тях работили повече от десетилетия за построяване на големия адронен ускорител в Женева, струващ милиарди долари, едва ли много са се забавлявали през дългите часове, когато са настроивали прецизното оборудване и спектрометрите. Правили са го по същите причини, по които Уайнбърг е изучавал мюоните. Хората се отличават от животните по въпросите, които задават за заобикалящата ги действителност. Поставен в непозната среда, един плъх би е проучвал известно време, би запаметил разположението и би потърсил място да се скрие и с това би приключил изследването си. Докато човек ще продължи с въпросите, защо съм в тази клетка? Как се озовах тук? Къде може да се намери прилично кафе? Хората развиват науката, защото имат нужда да знаят как животът ни се вписва в грандиозния план на Вселената. Това е отличителна черта на човешкия вид. Но отговорите са градивни само ако са верни. Затова, читателю, бих ти предложил, размишлявайки над толкова харесвания светоглед на Дипак, да помниш думите на пословичния физик от Калтек Ричард Фейнман. Най-важният принцип е да не се заблуждавате, а няма полезно нещо от това да бъдете заблудени. Част 2. Космос. Как е възникнала Вселената? Ленард.
Всяка цивилизация си има своя версия за сътворението на света. В началото на 20 век европейците са изградили една история, която от тогава се допълва и проучва от изследователи по целия свят. Нарекли я големия взрив, който после станал стандартен модел на космологията. Определяме я като теория, а всички останали да и митове. Какво отличава големия взрив от идеята на маите, че всички ние сме произлезли от бяла и жълта царевица? Оправдана ли е вярата на науката в собствените й обяснения? Докъде се простират пределите на съвременното познание? Идеята за големия взрив произлиза от теорията за общата относителност на Айнщайн, завършена през 1900 след повече от десетилетия работа. Общата относителност е сбор от уравнения, описващи начина, по който си взаимодействат гравитация, пространство и време, енергия и материя. Със своята теория Айнщайн приканва хората да отхвърлят идеята на Исак Нютон, приемана интуитивно като задоволителна, и да я заменят с някои доста странни идеи, които се каш противоречат на онова, което изпитваме в ежедневния си живот. Метафизиката прилича на ритуално представяне и обобщаване на аргументи, без да се изискват доказателства. Науката разчита само на доказателства. Затова, когато Айнщайн казал, че съществува скрита реалност, съвършено различна от света, който възприемаме със сетивата си, нито един учен не би му обърнал внимание, ако не размахвал димящи дола, и го направил. Макар че теорията за общата относителност се отнася до Вселената като цяло, най-лесните тестове за нейната истинност са онези, които успешно обясняват такива прости системи като планета, обикаляща около нашето Слънце, или светлинен лъч, преминаващ край нея. Тъкмо те представляват първото физическо доказателство, че Айнщайн е попаднал на нещо значимо. При случая с планетата теорията на Айнщайн обяснява наблюдавана преди това аномалия в орбитата на Меркурий, която я отдалечава от Ньютоновия закон. Тъй като отклонението в орбитата било малко, повечето учени преди Айнщайн просто се почесвали по главата и чакали да изникне някое банално решение. Айнщайн показал, че обяснението никак не е банално. Тъй като тази аномалия вече била позната, още по-впечатляващ тест за теорията му се оказало новаторското, а по онова време направо смайващо, предсказание, че вследствие ефекта на относителността гравитацията изкривява светлинните лъчи и следователно нашето наблюдение на далечни планети се променя, когато техните лъчи преминават близо до Слънцето. За да се наблюдава този ефект и да се избегне сливането на въпросните светлинни лъчи с тези на Слънцето, планетата трябва да се наблюдава по време на пълно слънчево затъмнение. Експериментът бил направен и било доказано, че теорията на Айнщайн правилно предсказва не само, че светлинните лъчи ще бъдат изкривени, но и степента на изкривяване. Триумфът на Айнщайн и на също толкова революционната квантова теория не означавал, че гледната точка на Нютон изведнъж се оказала напълно невярна. Това не означава, че една хубава сутрин нашата цивилизация се събужда и осъзнава, че е построила всички сгради и мостове погрешно, че крушката, изобретена от Едисон, всъщност е квантов лазерен лъч или че ако редовно шофирате с превишена скорост, няма да ви е нужен крем против бръчки. Теорията на Нютон е била тествана многократно и освен проблема за орбитата на Меркурий не е показала други пропуски, а теорията на Айнщайн не оспорва факта, че Нютоновата теория представлява отлично описание на събитията, с които се сблъскваме в ежедневието си. Всъщност, приложена в подобни ситуации, теорията на Айнщайн прави предсказания толкова близки до тези на Нютон, че само много прецизни инструменти биха могли да доловят разликата. В определени условия обаче, валидни в астрофизиката и при някои лабораторни експерименти, предсказанията на Нютон значително се различават от теорията на Айнщайн. Затова, когато учените казват, че Нютоновата теория е грешна, имаме предвид, че е приблизително точна. Все пак теорията на Айнщайн всъщност си е по-вярното описание на природата и разкрива характера на време-пространството на много по-дълбоко ниво от Нютон. Опитите, доказващи тази теория, донесли истинско международно признание на Айнщайн. Но най-забележителното значение на идеите му тепърва щяло да бъде открито. През 1920 година Жорж Леометр, белгийски свещеник и астроном, приложил уравненията на Айнщайн за Вселената като цяло. Открил нещо, което тогава изглеждало очевидно и шокиращо едновременно. Първо очевидното. Тъй като гравитацията е притегателна сила, когато хвърлите една ябълка във въздуха, тя ще падне обратно на Земята. Това означава, че ябълката първо се отдалечава от Земята, после се връща към нея, но не стои на едно място, освен за един миг на върха на своята траектория.
Шокиращата част идва, когато Леометър показал, че по аналогия с горния пример поради взаимното привличане между материя и нейната енергия Вселената може да се разширява, да забави движението си и вероятно да се свие, но не може да остане с фиксиран размер, както са вярвали всички, включително и Айнщайн, по онова време. Ако Вселената се разширява и проследите развитието и назад във времето, би трябвало да откриете, че тя е била доста по-малка. Така Леометър стигнал до заключението, че Вселената се е зародила от една малка точка. Тази идея сега се нарича теория за големия взрив. Теорията за големия взрив е тясно свързана с теорията за общата относителност на Айнщайн, но ако хипотезите й не били доказани чрез тестове, нямало да бъде по-правдоподобна от схващането за царевичния произход на Вселената. Едуин Хъбъл е ученият, който се усъмнява в интерпретацията на Леометър и впоследствие открива, че Вселената действително се разширява. Специфична особеност на сценария на Леометър е, че през първите няколко минути след големия взрив, когато огнената топка се охладила до милиард градуса, се синтезирали инертни газове в определени пропорции. По-специално, около 25% от материята във Вселената би трябвало да е под формата на хелия и точно това откриваме. Другият извод е, че от тогава Вселената значително се охладила. Съгласно теорията днешният космос би трябвало да има остатъчно микровълново фоново лъчение с температура средно около 2.7 градуса над абсолютната нула. И това съответства на измерваното от нас. До 70-те години на 20 век моделът на големия взрив много успешно обяснява повечето събития по възникване на нашата Вселена. Въпреки това останали някои явни аномалии. Например, представете си тиган, загрет равномерно навсякъде освен в една точка, която остава по-гореща. След известно време горещата точка се охлажда, а останалата част от тигана леко се загрява. Накрая целият тиган е загрет равномерно. Това уеднаквяване на температурата изисква време. Вселената прилича на такъв тиган в края на загряването, температурата й е почти равномерна. Проблемът е, че някак си сме открили, че не е изминало нужното за този процес време. Тогава как температурата е 2.7 градуса навсякъде? Защо не намираме по-горещи и по-студени места? Физиците наричат това проблем на хоризонта. А така нареченият проблем на плоскостта е друга загадка. Според общата теория за относителността, количеството материя и енергия във Вселената определят кривината на пространството. Какво означава това? Трудно е да си представим кривината на триизмерното пространство около нас, но за целта можем да използваме двуизмерна визуализация. Една плоскост представлява двуизмерна повърхност без кривини. От друга страна, повърхността на една сфера се усуква около своя център и представлява пример за позитивна кривина. Седловидната повърхност се огъва навън и има отрицателна кривина. Уравнението за общата относителност ни показва, че ако се натрупва количество материя и енергия, което надвишава критичните стойности за единица обем във Вселената, пространството се свива в сферична форма и накрая се стоварва върху себе си. Ако има по-малка критична плътност, пространството се изкривява навън като седло. Само ако концентрацията на материя и енергия съвпада точно с критичните стойности, пространството ще остане равна плоскост. Стойностите на критичната плътност зависят от възрастта на Вселената. Далеч в миналото те били много високи, но днес плътността се изчислява на около 6 водородни атома на кубичен метър космическо пространство. Когато правим широкомащабно измерване на кривината на пространството, доколкото позволяват уредите, с които разполагаме, откриваме, че то е плоско. Проблемът е, че според уравненията за общата относителност, ако плътността на Вселената някога отклони стойностите си от критичните, отклонението многократно се увеличава. Това означава, че ако при възникване на Вселената плътността на материята е била дори съвсем малко под критичната стойност, сега Вселената би имала седловидна форма и би била много по-сплескана, отколкото сме открили. Или ако плътността и леко е надвишавала критичната стойност, Вселената отдавна би трябвало да се е сгромолясала върху себе си като спукан балон. Имайки предвид този ефект на усилване, за да свържи модела на големия взрив с степента на плоскост, която откриваме в първата секунда на съществуване на Вселената, би трябвало концентрацията на материя и енергия да се доближи до критичната си стойност с точност до част от 1000 трилиона. Бихте попитали, защо да не е така? Може и да е така. Просто това илюстрира един важен момент в науката. Ключовите аспекти на една теория трябва да произлизат от конкретни принципи, а не да се нагаждат, за да доказват нейната достоверност.
За един учен теория, според която бъдещето на Вселената зависи от прецизното и сътворение в далечното минало, не е много надеждна. Учените се стремят да разгадаят причините, природните закони, които обясняват конкретно обстоятелство. Проблемите за хоризонта и на плоскостта и някои други спънки с теорията за големия взрив били преодолени в края на 70-те години на 20 век, когато физиците отворили нова глава в еволюцията на Вселената, наречена инфлация. Инфлацията, разширението, било открито от Алан Гуд, млад специалист по физика на малките частици, който, по собственото му признание, до тогава не бил постигнал кой знае какво. Той осъзнал, че някои условия, които според физиците съществували в първата секунда от живота на Вселената, когато тя била една малка частица, подлудили космоса и предизвикали удвояване на размерите му на всяка милиард трилиона на трилиона на секундата. Ако допуснем, че удвояването е продължило само 100 цикъла, Вселената, която тогава била колкото една стотинка, би трябвало да достигне размер по-голям от диаметъра на Млечния път, умножен по 10 милиона пъти. С какво космическата инфлация помага на един притеснен космолог? Представете си, че връщате лентата за сътворението на Вселената назад. Онова, което се наблюдава днес, се свива до изключително мъничка зона. Следователно инфлацията означава, че зони от Вселената, които са значително раздалечени една от друга, в периода преди настъпване на инфлацията са били достатъчно близо и температурните им разлики са били незначителни. Това решава проблема на хоризонта. И още проблема на плоскостта. За да разберете защо, представете си какво би се случило с един малък балон, ако изведнъж се надуе до размера на Слънцето. Преди надуването кривината на балона можела да се измери лесно. След като достигнал размерите на Слънцето, за всички, намиращи се на повърхността му, балонът би изглеждал много поревен. По аналогичен начин инфлацията прави нашата Вселена да изглежда плоска. Пито Айнщайн, нито Леометр, нито който и да е, прилагащ само общата теория на относителността, биха могли да стигнат до изводите на Гуд. Това зависело от идеите, плод на друга революционна теория на 20 век – квантовата. Квантовата теория всъщност не е теория, а по-скоро сбор от принципи. Общата теория на относителността не е квантова теория и за сега не знаем как точно да я направим такава, но има начини да се достигне до определени предсказания, които се основават на принципите на двете теории. В работата си Гуд прилага много квантови идеи, развити в периода между 1930 и 1970 година. Един от основните постулати на съвременната квантова теория е, че за всяка частица си има нещо като бойно поле, подобно на тези в научната фантастика. Според квантовата теория тези полета не могат да запазят постоянна силата си и подлежат на непрекъснати квантови флуктуации в микроскопичен мащаб. С възникване на инфлацията старите бръчки на пространството се изгладили и на тяхно място се появили нови микроскопични квантови бръчици. С напредването на инфлацията те се разтегнали до огромни размери, в резултат на което се появила постинфлационна вселена с разнообразна плътност на материя и енергия. И заради притегателната мощ на гравитацията зоните с по-голяма плътност привличали още повече материя и така възникнали ядрата на галактиките. По този начин квантовите флуктуации довели до структурите, които наблюдаваме във Вселената днес – галактическите купове, галактиките и звездите. Без квантовите флуктуации Вселената би била еднородна, безлична маса. Моделът на различната плътност на телата, възникнала вследствие от инфлацията, може да се долови и днес. Както казах порано, фактът, че температурата на Вселената е почти еднаква навсякъде бил загадка, която инфлацията обяснява. Но тя отива и подалеч, като предсказва, че макар температурата да е приблизително постоянна във всички посоки, се наблюдават леки отклонения по определен модел, които са в диапазон по-малък от 100-хилядна част от градуса. Накратко това е научното обяснение за възникването на Вселената заедно с някои от доказателствата за този сценарий. Истинският удар в големия взрив не е появата на Вселената, а периодът на инфлация и разширение много по-драстично от предсказаното в първоначалния сценарий на големия взрив, настъпила миг след началото на Вселената. Какво се е случило преди космическата инфлация? За сега научните отговори на този въпрос са прекалено спекулативни и по-ненадъжни от картината, описана по-горе. Очаква се по подходящи отговори да се получат от квантовата версия на теорията за относителността. Тази роля би могла да поеме струнната теория, ако се докаже нейната достоверност. Много физици твърдят, че щом се въоръжим с новата теория, ще бъде доказано, че преди инфлацията не е съществувало времето, каквото го познаваме днес.
Най-поразителната хипотеза за онова, което би ни показала нова квантова теория, включваща общата относителност, се основава на един квантов принцип, наречен вакуумна флуктуация. Погоре споменах, че галактиките са продукти на микроскопични флуктуации на квантови полета. Вакуумните флуктуации се отнасят до квантовото предсказание, че дори нищото, на което квантовата теория дава съвсем точно математическо определение, проявява флуктуации и следователно в определен смисъл е нестабилно, т.е. дори ако вземете зона от пространството, в която няма нито материя, нито енергия, тя няма да запази този си вид. Нищото представлява един вещ казан, в който постоянно се появяват и изчезват частици. В контекста на нашето всекидневие това звучи доста странно, но за хората, посветили дните си на изучаване поведението на елементарните частици, това е познат ефект. Вакуумните флуктуации са едно от най-категорично доказаните научни открития и са измерени с точност до 10 знака след десетичната точка. Те трябва да се имат предвид при всички изчисления и експерименти в съвременната физика на частиците. Всъщност по-голямата част от вашата маса е изградена от протоните в атомите, от които сте изградени, а по-голямата част от един протон се състои не от масите на кварките, които го изграждат, а от енергията на празното пространство между тези кварки – онзи кипящ коктейл от частици, извиращи от нищото и после бързо потъващи обратно в него. Така че следващия път, когато се теглите на кантара, си спомнете, че по-голямата част от теглото ви е тегло на празно пространство. Много физици вярват, че вакуумните флуктуации водят до едно сензационно откритие – Вселената вероятно е възникнала спонтанно от нищото. Нима? Все още не знаем със сигурност, защото още не разбираме как точно можем да свържем общата теория за относителността и квантовата теория. Дори да си мислим, че сме открили допирни точки между тях, ще трябва да бъдат представени специфични доказателства от наблюдаваните явления, които ще бъдат подложени на тестове. Резултатът може да разочарова онези, които очакват новини за божествения източник на нашето сътворение, но отговорът ще бъде научно обоснован. Диепак. Една от най-големите загадки, които вълнуват човечеството, е как е възникнала Вселената. За духовността тази тема изглежда загубена кауза още преди обсъждането да е започнало. Съвременната физика си е присвоила въпроса за генезиса и неговите отговори. Големият взрив и случилото се през следващите 13.7 милиарда години успяват да изместят вярата, проповедвана в Библията, Корана, ведите и изобщо във версиите за сътворението на която и да е религия. Въпреки това днес, когато науката, изглежда, се кани да нанесе последния си удар, се получи засечка. Квантовата физика е принудена да спре на ръба на бездната, предшестваща сътворението, и не може да продължи напред, докато не открие обяснение, което да я преведе нататък. Позицията на Ленард споделя 4. Големият сблъсък. Не от физиците въобще, е, че това обяснение ще бъде дадено от математиката. Моята позиция, споделяна от последователите на духовния подход, е, че самият смисъл на съществуването ни е заложено на карта. Нашето съвремие поверява космологията на космолозите, както изучаването на гените на генетиците. Но нима можем да сложим табела, забранено за онези, които не знаят достатъчно математика. Въпросителен знак. Истински късмет е, че всички ние имаме дял в генезиса, защото по-настоящем се твори една нова история на сътворението и предишните версии подлежат на радикално преразглеждане. Бездната е изходната позиция във всяка история на сътворението, плод на науката или духовността. В книга Битие се казва, а земята беше безвидна и пуста, тъмнина се разстилаше над бездната. Нейното определене като Божий дом не допада на учения ум и се налага духовността да преодолява някои силно скептични възражения като например «Няма научно доказателство за съществуването на Бог или друг творец. Не може да се докаже, че Вселената е сътворена за определена цел. Предвселенският период е невъобразим. Провеждаме експериментите си в пространство и време, трябва ли да приемем за безполезни опитите да обясним реалността преди появата на пространство и време?» Изглежда хаосът остава вечният победител във Вселената в процеса на отмиране на звезди, когато енергията доближава абсолютната нула. Тези възражения изглеждат неоспорими, а Ленард е пример за упоритата съпротива, която науката оказва на алтернативните начини на възприемане на космоса. Той се отнася към ненаучните обяснения, меко казано, с подозрение, като към примитивно суеверие, бели и жълти царевични зърна, или като към самозаблуда. Според него всички процеси в космоса, видими и невидими,
могат да бъдат обяснени чрез материализма. Ще бъде забавно да наблюдаваме как точно духовният подход ще оцелее в дебата и защо ще излезе победител. Според мен, всички научни доводи ще получат отговори в процеса. Можем да положим основите на една нова история на сътворението. Стивън Хокинг е известен като последния мъдрец, който, подобно на Айнщайн, основава изводите си единствено на науката. През 2010 година, Хокинг съобщи на света, че не е нужно да се позоваваме на Господ, за да обясним възникването на Вселената. Това даде още едно основание на набожните да се убедят, че науката е враг на вярата. Самият Айнщайн е изпитвал страхопочитание пред мистерията отвъд хоризонта на космоса. Но от тогава светът на теоретичната физика стана хазартен, сложен, парадоксален и лишен от божествено присъствие. Хокинг и други негови съмишленици твърдят, че квантовите принципи дават възможност да се докаже, че Вселената е възникнала от нищото. Обаче отричането, че небитието е бездната, спомената в началото на битие, поставя физиците в затворен кръг. Небитието е причина да се зароди човешкото желание за търсене на смисъл, тогава как можем да твърдим, че е безсмислено? Вселената се развива на случайен принцип, но тази случайност е създала човешкия мозък, който ражда всички неслучайни неща, като творбите на Шекспир и признанието «Обичам те», тогава как нещо безцелно поражда нещо вмислено. Все още недоказаната същност на небитието е запазено място на духовността, която, противно на твърденията на Ленард, не си служи с донаучните митове. Тя предлага идеи за онова, което се намира отвъд време и пространство. Новата история на сътворението ще се основава на следното. 1. Цялост. Вселената и бездната, предшестваща сътворението, са неделима цялост. Основата на съществуването не е инертна празнота, а динамично поле, свързващо всички творения в единна цялост. Отделните процеси в квантовото поле са свързани помежду си дори когато ги делят светлинни години. Нито едно от явленията, които наблюдаваме около себе си, не е напълно изолирано. Какво свързва светулките в гореща лятна нощ с императорските пингвини, изминаващи стотици километри през антарктическите ледове, или с тропическа буря в източно-индийско море? Отговорът се крие в единната цялост, към която принадлежат. Нашите пет сетива ни служат да обхванем многообразието, което създава впечатлението, че всичко съществува само за себе си. Тъкмо в тази безкрайна пъстрота се състои очарованието на света. От друга страна, целостта е невидима. Тя може да бъде осмислена само в дълбините на търсещото съзнание, т.е. духовната перспектива. Единственият друг начин е чрез математиката. Самият Айнщайн, след като открил теорията за относителността чрез математически способи, останал изумен, че е в хармония с природата. Но вътрешното усещане за цялост, за което говорят Буда и други мъдреци, е не по-малко достоверна форма на познание и в крайна сметка, смея да се надявам, много по-удовлетворяваща. 2. Подреденост. Природните закони, управляващи Вселената, внасят ред, защото могат да бъдат обяснени чрез математиката. Събития, които изглеждат случайни от разпространение на светлината до бомбардиране на атома, от вятъра до изригването на вулкани, отклоняват вниманието ни от по-дълбоката истина. Хаосът е само начин за преминаване от един етап на подреденост в друг. Или казано по друг начин, хаосът е вселенската рецепта за космически омлет. Преди появата си по високите нива на организация преминават през разни трансформации, подобно на зеленчуците в камара компост, които гният, за да се превърнат в плодородна почва, и този хаос не е последен етап. Той е просто крачка към едно ново, по-сложно ниво на организация. От подредеността до откриването на истинския смисъл има само крачка, което показва, че Вселената иска нещо да ни каже. 3. Еволюция. Ентропията е първа братовчетка на хаоса. Тя ни учи, че топлината постоянно се разпространява из Вселената. Ентропията е начинът, по който космосът се охлажда и се стреми към абсолютната нула, така наречената температурна гибел, която очаква всички неща. Съществува обаче и друга сила, действаща по тъкмо обратен начин, създава зони, които задържат топлина и водят до създаването на ДНК и живота на Земята. Тази противодействаща сила е еволюцията, която води до развитие на всичко около нас. Според духовния подход еволюцията е доминираща в природата. Започналият веднъж растеж никога не спира. 4. Съзидание. Еволюция не означава просто пренареждане на познатите съставни части в нови форми, нито преминаване на материята от по-малки в по-големи групи. Еволюцията прави съзидателни скокове. Това става под квантова форма,
т.е. чрез внезапно появяване на непознати свойства. Водата е съставена от два невидими елемента водород и кислород, чиито отделни свойства с нищо не подсказват какви ще са свойствата на съединението вода. Всичко около нас е резултат от квантови скокове в процеса на сътворението. На тях се дължи невероятното, красиво многообразие на живота на Земята. Съзиданието властва в космоса. 5. Съзнание. Творчеството е съзнателна дейност. Духовността твърди, че съзнанието е основата на съзидателния процес. То е съществувало винаги и сетивната Вселена се разгръща, за да покаже какво иска да проучва съзнанието. Целостта не може да се разкрие само чрез проучване на механичните закони като гравитацията. Оглеждайки се, откриваме прекалено много експерименти, изобретения и въображение. И вместо да ги определят като ненаучни фантазии на човешкия ум, много мислители спекулират и твърдят тъкмо обратното. За да създаде ДНК, живота на Земята и човешкия ум, Вселената е имала самосъзнание и е разбирала какво прави. Науката е длъжна да приеме най-простото, най-елегантното обяснение. Много полезно би било да признае, че съзнанието е даденост, вместо да съчинява измъчени обяснения, които стават все по-заплетени за отричане на водещата му роля. Творчество без съзнание е нещо като известната история за маймуните, които натискат безразборно клавишите на пишеща машина и се очаква, че след милиони години ще успеят да препишат творбите на Шекспир. Един учен дори изобретил виртуална маймуна, която произнасяла произволни звуци, за да наблюдава дали ще успее да ги свърже в смислени думи. Получило се. Безброй опити били нужни за сглобяването на една проста фраза, а какво би коствало възпроизвеждането на Хамлет? В едно имената пиеса Хамлет има 1495 фрази и ако въпросната виртуална маймуна сбъркала последната сричка и напишела останалото е мълча вместо останалото е мълчание, трябвало да повтори целия процес от начало. Само някакви си 36 пиеси. Точка. Човешката ДНК има хиляди пъти посложна структура от текстовете в творбите на Шекспир. Едва ли майката природа е трябвало да започва от самото начало всеки път, когато се получавала генетична малформация. Поразумно е да признаем, че Вселената помни еволюционните стъпки и само ги надгражда. С други думи, тя има самосъзнание или просто съзнание. Следователно духовността разполага с надеждни аргументи за сътворението на Вселената, които превъзхождат математическия модел на Ленард, който явно е недостатъчен. Математиката още не е стигнала до обяснението защо частиците на ранната Вселена подозрително приличат на целия градивен материал, необходим за създаването на съзнателния живот. Както пише прочутият физик Фриман Десън, въпреки всичко животът успя да изгради мит за Вселената, който да обслужва целите му. За онези, които настояват за първичността на материята, има още по-убедителни данни, които ще ги накарат да захвърлят теорията за хаоса през прозореца. При големия взрив броят на създадените частици леко надвишавал броя на античастиците. На всеки милиард античастици съответствал милиард и нещо частици. Тези частици и античастици моментално се сблъскали и се самоунищожили, вследствие на което във Вселената се получили фотони. Заради първоначалното малко несъответствие в количеството след сблъсъка все пак останали известен брой частици, което довело до създаването на материалния свят, какъвто го познаваме днес. Вероятността това да е вярно е колкото да взривим един небостъргач и от неговите отломки да изникне нов. Ленард дори предлага още по-заплетени описания на първите няколко секунди след големия взрив, но ми се иска да се придържим към една проста концепция. Ако ви интересува главно статистиката, тогава ние с вас и всички живи същества, ведно с звездите и галактиките в нашата Вселена сме резултат от някакво безумно малко несъответствие в момента на сътворението. За малко да няма Вселена. Все пак се е появила и заедно с нея изникнала още една невидима организираща сила, която сложила ред в кипещия, хаотичен новороден космос. Без тази формираща сила шансовете да се появим били почти никакви. Физици добавяли към списъка на Ленард много други съвпадения, но той свежда възникналата бъркотия до едно, частиците във Вселената са подредени за изключителна, съвършена прецизност. Малък или голям, космосът е оформен така безупречно, че това изключва всякакви случайности. Явно нещо, съществуващо отвъд видимата Вселена, е създало всичко това. Дори материалистите признават, че има трансцендентна реалност, и този факт не може да бъде пренебрегнат чрез отричане ролята на Бог в него. Въпреки това не е нужно новата история на сътворението да се позовава на Бог в традиционния смисъл, макар че според Айнщайн страхопочитанието и удивлението, каквито самият той изпитва,
са изключително необходими за онзи, който иска да направи велики научни открития. Най-същественото за мен в този дебат е, че науката бе принудена да надникне в празнотата отвъд времето и пространството и има вероятност да приеме, че съзнанието, съзиданието, еволюцията, подредеността и целостта са основни принципи в природата. Има ли и съзнание? Вселената? В един стар еврейски вид се казва, че Бог създал света, седнал да огледа творението си и казал, да се надяваме, че ще проработи. Според мита за сътворението, предлаган от науката, няма определена сила, създаваща света, нито представа дали ще заработи. Вселената нямала съзнание. Появил се човешкият мозък, осмислил своята еволюция и заявил, единствено аз мога да имам съзнание. Не съществува осъзнаване извън мен, нито преди мен. Лява двойна английска кавичка. Любопитното е, че физиката сама подкопава устоите си с твърдението, че във Вселената не е съществувало съзнание в продължение на 13 милиарда години. Най-прогресивната част от физиката, квантовата теория, ни учи, че най-достоверното описание на природата получаваме от субатомния свят, квантовото поле, което свързва реалността. Така физиците поставят това поле извън самите нас. С други думи, човешкото съзнание опознава само себе си, но полето няма тази способност. Това разделение налага на науката да стига до някои скълъпени твърдения. Например, Стивен Хокинг официално заявява убеждението си, че съществуват трилиони и трилиони други вселени, точната цифра се изписва с 1,500 нули. Нито една от тях не е била наблюдавана някога, нито има доказателства за съществуването и тази версия идва от необходимостта да има опитен материал, защото ако съзнанието е резултат от случайни физически процеси, както твърди Хокинг, много грешки трябва да са били направени преди някоя щастлива вселена нашата да удари джакпота. В отговор на фантастичната идея за съществуването на трилиони вселени, бих искал да цитирам Бхагавад Гита и как Бог Кришна описва божествената си природа. Аз, о, хората, съм познавача на полето във всички полета. С няколко думи той формулира духовната страна на дебата. Съществува поле, включващо всички творения видими и невидими, изпълнено с разум, който се себе познава. В физиката понятието поле има сравнително тясно значение, но в древност е употребявано в смисъл на основа на съществуването. Запетая, когато проучвали собственото си съзнание, великите мъдреци на древна Индия открили Ахам Брахмасми, което означава всичко съществуващо е в мен, или казано по-просто аз съм Вселената. Ахам Брахмасми показва нещо изконно, съзнанието съществува навсякъде в природата. Може да отхвърлите това твърдение, но алтернативата изглежда направо абсурдна, защото тогава съзнанието би трябвало да е инцидент, случайен резултат от получената ДНК в химическия коктейл на земните океани преди 2 милиарда години. След серия от също толкова случайни събития възниква човешкият интелект, който поглежда към космоса и заявява, изглежда, тук аз съм единственият, който може да мисли. Не съм ли късметлия? Запетая веднъж една физичка, интересуваща се от съзнателната вселена, ми призна, че на някаква конференция била наругана от постарите си колеги и дори един от тях е изкръщял, върви да изучаваш истинска физика. Тя забелязала, че по-младите физици изглеждали заинтригувани, но не посмели да се обадят. Дясна кръгла скоба. Както виждаме, най-слабата страна на този аргумент на науката е хаосът. Да си представим, че видимата вселена е завод за автомобили. В него се произвеждат красиви коли, сложни и полезни. Всичко това би показало високо ниво на изобретателност и творческа енергия. Обаче минавате зад сградата и забелязвате, че облак от железни атоми, силициев двуокис и пластични полимери се носи насам натам и с въздуха, след което нахлува в завода. Нима бихте повярвали, че този облак материя и енергия в неограничен период от време е достатъчен за получаването на кола, хей така, от само себе си? По-настоящем това представлява научната версия как от големия взрив се родил човешкият мозък. Смайващо е, че на въпроса дали големият взрив не е имал творчески и интелектуален заряд, традиционният отговор на науката е твърдо не. Обяснява ни се, че всичко това се дължи на хаоса при достатъчно време и трилиони произволни взаимодействия. Някои учени, притеснени от хипотезата за неволното сътворение, са опитали малко или много да съживят космоса. Сър Джеймс Джинс, прочут британски физик от първата половина на 20 век, споделил, Вселената вече прилича по-скоро на велика идея, отколкото на велика машина. В наши дни сър Роджер Пенроуз, друг известен английски физик и чест опонент на Стивън Хокинг,
твърди, че семената на съзнанието се откриват във Вселената още на най-фини нива в природата, в точката на преобразуване на материя и енергия, известна също като скалата на Планк за пространствено-времевата геометрия. Пенроуз, например, казва, че математическите уравнения имат платонична стойност, по името на гръцкия философ Платон, който предполагал, че всяко човешко качество произхожда от вселенско такова. Например, любовта има платонична стойност, защото е присъща на творческия процес, а не защото е измислена от хората, за да описват чувствата си. Ние изпитваме любов, защото сме част от творческия процес. Пенроуз се позовава на факта, че цялата наука разчита на математиката, но той я възприема като нещо повече от прехвърляне на цифри. За онези, които са наясно е математиката, тя отразява космоса, включително с неговата подреденост, баланс, хармония, логика и абстрактна красота. Не можете да отделите числата от останалите стойности. Всички физици признават върховенството на математиката, затова трудно може да се проумее как науката отхвърля изводите, произхождащи от математическите алгоритми. С други думи, ако търсите истината, не означава ли това, че тя вече е част от мислите ви? Иначе как ще знаете какво търсите? Щом веднъж сте втъкали хармония и логика в космическото платно, ще ви е много трудно да изключите съзнанието. И тогава, съвсем логично, се намесва духовността, всичко, което изпитваме, възниква в съзнанието. Следователно не съществува реалност там някъде си извън съзнанието. Пенроуз не стига до там, тъй като е известно, че някога е заявил отвращението си от идеята за субективна вселена. Космическото съзнание е истинска прелест, защото ни дава възможност да сложим край на войната между субективно и обективно. В пресъстоянието на Вселената техният потенциал съществувал като семе в утроба. Други мъдри хора въздъхнали дълбоко и прегърнали идеята. Вместо да изолират човешкия разум от полето на сътворението като гладно дете, залепило нос на витрината на сладкарница, някои учени избират да премахнат бариерата между Вселената и самите нас. Покойният Джон Уилър от Принстън стигнал до извода, че сетивната Вселена може да съществува само, ако някой я наблюдава. Без такъв наблюдател, няма да има Вселена. Без участието на наблюдателя Вселената все още би била в състояние на чиста вероятност. Нашият поглед към звездите ли е причина за тяхната поява? Въздухът се оглася от крясъци солипсизъм и не е нужно да казвам, че Вселената е очаквала човешките същества преди съществуването си. Наблюдателят би могъл да е Бог. Сега пък дочуваме викове религия и суеверие. Запетая на ние нужен и Бог. Нуждаем се единствено от Вселена, притежаваща съзнание, неотделимо от същността й. Щом признаете това, всички наблюдатели от божествен, човешки или какъвто и да е друг произход стават израз на самоосъзнаване. Те добиват еднакъв статут всеки участник в сътворението. Големият шанс на духовността да спаси науката от стъкмена версия за сътворението е като приеме, че съзнателните същества, ние, участваме в съзнателната Вселена. Какво всъщност означава участват? Когато физик като Уилър заявява, че в началото са съществували само вероятности, той е имал предвид добре известната идея в физиката за редукция на вълновата функция. Елементарна частица като фотона не съществува просто и така във времето и пространството, като малка лъскава топчица на елхата на космоса. Фотоните излъчват малки потоци светлина, но също се държат като вълни. Вълните се простират във всички посоки и формират електромагнитно поле, което обхваща Вселената. Съществува вероятност да откриете фотони навсякъде в това поле, но забележите ли го веднъж, вероятността отпада. Самият акт на наблюдение е трансформирал вълната в частица. За мен фактът, че една частица може да съществува в невидимо състояние, посочва изключително важни изводи, някои от които неприемливи за редовите физици, като най-важният за духовността е следният. Преди големия взрив състоянието на Вселената предлагало всевъзможни вероятности. Всичко съществуващо или което би могло да съществува, произлиза от това първично състояние. За ежедневния ни живот подобно твърдение не се възприема като особено важно, но всъщност е. Помислете си как си служите за английския език. Преди да решите да кажете някоя дума, например слон, тя е само една възможност. Може да я изберете, но може и да я отхвърлите. Може да изберете другата възможност пахидерм. Но за избора ви на която и да е дума във физическата вселена възниква събитие и възможностите, които е можело да изберете, но не сте, са останали в сферата на чистата вероятност. Странно е от гледна точка на логиката, че независимо колко от потенциалните възможности се превърнат в реалност, все още остава неограничен брой.
Сетивната вселена е само една мъничка частица от онова, което би могло да съществува. Всички възможности, които не са се провалили, продължават да са някъде там с потенциал точно толкова голям, колкото и на реализиралите се. Съзнанието работи на същия принцип. Когато изберете думата слон, речникът ви все още съдържа хиляди думи, които не използвате. Неизползваните думи не са нито унищожени, нито забравени. Те си остават потенциални възможности. И ето тук ние с вас участваме в генезиса точно в същия и във всеки друг момент. Бог Кришна казва за този процес, направлявайки своята природа, много пъти и без тяхна воля, съществата съм възсъздавал аз, независимият от природата. Лява двойна английска кавичка. Ако полето съдържа всичко, което би могло да съществува, не трябва да изключим съзнанието, нито общо човешките стойности. Ето с това духовността може да обогати науката. Физиката с лека ръка отхвърля чисто човешката необходимост космосът да е роден дом, в който властват любовта, справедливостта, състраданието, надеждата, нравствеността, красотата и всички други стойности, някога приписвани на Бог. Тъй като тези стойности нямат математическо изражение, науката си позволява да ги зачеркне. Но в реалния живот ние черпим тези добродетели от безкрайните възможности на Вселената, точно както избираме думите от речника си. Макар Роджер Пенроуз, както почти всички останали представители на научните академични среди, да ненавижда идеята за субективна Вселена, не е нужно да му я натръпваме. Има параноидни шизофреници, убедени, че ако заспят, светът ще изчезне. Затова дуват по 24 часа в служба на човечеството. Но нито Буда, нито ведическите мъдреци проповядват нещо подобно. Те заявяват, че съществува първично състояние, което включва субективното и обективното, предпоставка напълно съответстваща на квантовата реалност. Щом вълновата функция се срине, настъпва субективно-обективно разделение и тогава асът гледа нещото. Но преди това разделение реалността представлява една безкрайна цялост. Така и трябва да бъде, щом всички възможности се съдържат в една цялост. Могат да се кажат още много неща за връзката между човешкия и космическия разум. Приемете ли веднъж, че Вселената има самосъзнание, внезапно изчезва загадката около въпроса защо хората имат интелект, творчески потенциал и съзнание. Те са във въздуха, който дишаме, в средата, в която сме отрасли. Всъщност сферата на безкрайните възможности винаги е най-близкото нещо до нас. И както заявява персийският поет мистик Руми, погледнете световете, които изскачат от нищото. Те са във вашата власт. Лява двойна английска кавичка. Всичко, което съдържа Вселената, включително самите нас, най-напред те било потенциална възможност. Източникът държи под наблюдение всяко творение, защото всъщност наблюдава себе си. Такава е ролята на съзнанието и като я отрича, науката се самозаблуждава. От гледна точка на духовността вълните на вероятността на квантовата физика обитават едно и също измерение с Божието съзнание, което най-великите учени от всички исторически периоди винаги са се надявали да разгадаят. Ленард Фридрих Ницше пише, преди хората търсали величието на човека в божествения му происход, сега това е забранена посока, защото пред нас стои маймуната заедно с други диви животни, които се усмихват много значително. Секаш казват, не можеш да минеш от тук. Било 1881, 10 години, след като Дарвин написал Произходът на човека, където споделя, че дори най-благородните черти на човешките същества са резултат от онзи процес на случайността и естествения отбор, на който се дължи крекането на патиците и пълзенето на змията. Дарвиновата теория за еволюцията дразни хората от самото си публикуване в Произход на видовете. Една легенда разказва как преди много години Семюел Уилбърфорс, епископ на Оксфорд, попитал Икс. Хъксли, предан поддръжник на Дарвин, от дядо си или от баба си е наследил маймунския си произход. Разправят, че Хъксли не му останал длъжен и отговорил, че не би се срамувал, ако е произлязъл от маймуна, но би се срамувал да има нещо общо с човек, който спори като Уилбърфорс. По ирония на съдбата днес Стивън Хокинг, физикът, сериозно постарал се да изтръгне идеята за божествения ни произход от теорията за сътворението, има кабинет в Кеймбриджския университет не къде и да е, а на Уилбърфорс Роуд. Примирието не е всеобщо. По-настояще много учени, религиозни или не, изпитват нужда да приписват величието на човечеството на специалната ни връзка с божественото. Диепак нарича научното обяснение за нашето появяване научен мит за сътворението.
Служейки си с подобна терминология, той приравнява научните наблюдения и теоретичната работа към легендите и суеверията на древните цивилизации, някои от които оформят базата на собствените му убеждения. Но подход от типа каквото дадеш не е продуктивният път към истината. На Дипак не му допада идеята за Вселена, в която съзнанието не е съществувало преди появата на човешките същества. Той предпочита сладникавата картинка на универсалното съзнание, съществувало от първия миг на сътворението. Все пак, ако не се вкопчим в подхода каквото дадеш, главният въпрос не е дали съзнателната Вселена е за предпочитане, а дали тя изобщо е реална. Не бива мечтите да формират светогледа. Какво би означавало Вселената да има съзнание? Учените доста са се измъчили с точното дефиниране на съзнанието, макар че всички имаме груба представа какво означава. Едно определение, което винаги присъства, е самоосъзнаване. Например, инстинктивните мозъчни функции, които не подлежат на съзнателен контрол и които ние не осмисляме, се наричат несъзнателни. Експерименти с огледала показват, че шимпанзетата и орангутаните, а дори и свраките, имат известно самоосъзнаване, тъй като разпознават собствения си образ. Кръглите червеи и винарките обаче не се разпознават в огледалото, което показва, че самоосъзнаването не е присъщо на всички видове. Все пак самоосъзнаването е по-общ признак и повечето от нас биха искали да си мислят, че тези, които дават бананите, имат поне по-високо ниво на съзнание от онези, които ги получават. Явно съзнанието се дели на степени. Степента на самоосъзнаване варира също спрямо състоянието на мозъка ни. Например, всички ние имаме периоди на несъзнание в фазата на бавния или още дълбок сън. Ако накарате нормални будни хора да ви опишат какво са мислили или изпитвали точно преди да ги попитате, те ще ви обяснят. Същото е ако събудите някого в фазата на съня на бързо движещите се очи, макар че тогава споменът за съня може бързо да избледнее. Но ако събудите някого в фазата на дълбок сън, той няма да помни нищо. Умът му ще е бяло поле. Всъщност записи на неврологичните функции по време на дълбок сън показват само дейност, свързана с автоматични, несъзнателни мозъчни процеси. Друго затруднение за дефиниране на съзнанието е, че съзнателното и подсъзнателното са две обединени системи. Напоследък задълбочено се проучва какъв е ефектът на подсъзнателното върху приемането като съзнателно обществено поведение и вземането на решения. Но най-яркият пример на съзнателни действия, базирани на неосъзната информация, е явлението, наречено слеповидение. Слеповидението е резултат от увреждане на главния зрителен център в мозъка. Вследствие на това засегнатите хора не могат съзнателно да видят нищо или не всичко в полезрението си състояние, което може да бъде доказано само чрез сканиране на мозъка. Известно е, че хората с слепогледство улавят с поглед образи, които все пак се предават към мозъка, където, без да достигат ниво на съзнателен опит, се предизвиква съзнателна реакция. Така страдащите от слепогледство могат да посягат и докосват предмети, да хващат нещо, което им се подхвърля, да разграничават усмихнато от сърдито лице и дори известен е случай, в който преодоляват разни препятствия и всичко това без да осъзнават какво виждат. Ние се догаждаме за съзнанието на други хора или животни чрез контактите си с тях, но не можем да изправим огледало пред Вселената, за да установим дали тя би се огледала. По какво бихме могли да докажем, че Вселената е съзнателна? Може би по аналогия на клетка на стомашната лигавица, която ако е възпалена, причинява болка на индивида, в чийто организъм се намира. Изкушени сме от идеята, че съществува съзнание, дори предпочитаме да е любящо и състрадателно, което играе роля в сетивната Вселена. Всъщност от векове философите вярвали, че физичните закони са аналогични на човешките и че телата във Вселената съзнателно се подчиняват на тези закони, за да избегнат наказания от боговете. Дори през 17 век великият астроном и физик Йохан Кеплер вярвал, че планетите следват закони на движението, уловени от техния разум. Тъй като тази идея не довела до никакви сериозни последствия, науката се отказала от нея. Идеята за вселенското съзнание е също толкова безплодна, затова е най-добре и тя да бъде забравена. Дипак твърди, че науката демонстрира упорита съпротива на други начини за възприемане на космоса, но другите начини, които науката отхвърля, са само онези, за които няма сериозни доказателства. Дипак се оплаква, че сме поверили космологията на космолозите, както сме поверили изучаването на гените на генетиците. Сигурен съм обаче, че Дипак ще се съгласи, някои се възползват от работата на специалистите, други не. Например, сигурен съм, че и двамата сме на едно мнение,
че всеки от нас би могъл да си намаже филия с фъстъчено масло и сладко, но ако на някого от двама ни се наложи сърдечна операция, бихме предпочели да се доверим на най-добрите специалисти. Същността на нашето разногласие се състои в това, че аз приемам космологията повече като хирургическа операция, докато за Дипак тя е по-скоро намазана филия. Дипак също ни предупреждава, че не можем да казваме «забранено за онези, които не знаят достатъчно математика». Приемам, че хората трябва да имат свободата да обсъждат всякакви интелектуални теми, които ги интересуват, но не бива да бъркаме дискусиите с създаването на значима теория. Всеки би могъл да си разсъждава дали слънцето ще свети вечно, но математиците са тези, които дават научна обосновка на догадките, например, че след 7 милиарда години слънцето ще е 250 пъти по-голямо и ще погълне по-малките вътрешни планети. Аз признавам първостепенната роля на математиката в науката. Благодарение на нея учените могат да правят изчисления и да доказват научните твърдения. Тя ни помага да правим точни и недвусмислени определения. Лесно можем да бъдем убедени от съмнителни идеи, ако са подкрепени от аргументи, изградени от думи с грешно, неясно и двояко значение. Всъщност съществува такава математическа теорема, че ако приемем едно навярно твърдение за истина, то всяко друго навярно твърдение е истина. Затова е важно прецизно да подбираме думите, а математическите средства са огромна помощ при доказване точната формулировка на твърденията. Съгласен съм с Дипак, че математиката не е просто прехвърляне на цифри. Приемам, че математиката е и ред, баланс, хармония, логика и абстрактна красота, макар че освен това е хаос и безредие. Учените не отхвърлят ценностите, които проповядва Дипак. Ние не отричаме любовта, истината, състраданието, надеждата, морала и красотата, а само ги изключваме от теориите си. Може би Дипак би предпочел нашите уравнения да разкриват какво трепетно чувство е обзело Слънцето, когато една красива планета е прелетяла край него. Трябва ли физиците да доказват теореми за емоционалното състояние на мъглявините? Можем ли да се позоваваме на творческата енергия на Вселената, за да докажем големия взрив? Субективното играе важна роля в човешкия опит, но това не означава, че трябва да бъдем водени от любов в теорията за орбитата на Меркурий или да разчитаме на универсалното съзнание в нашата теория за физическата Вселена. Бог Кришна може да е казал аз, о, хората, съм познавача на полето във всички полета, но е добре да отбележим, че той не е изобретил радиото. Учението на Бог Кришна може да намери широко приложение в живота, но това не означава, че трябва да бъде включено и в науката. Физиката ни предлага Вселена, в която съзнанието има запазено място при човешките същества, както и при животните на Земята и вероятно при други планети, но явно там природата тегли чертата. Стивън Хокинг може и да има теория за трилиони и трилиони други вселени, но едва ли си представя, че те градят теории за него. И докато нашите наблюдения на космоса не го потвърдят, много малко учени биха приели, че Вселената е съзнателно тяло. Развивала и се е Вселената? Дипак. Еволюцията е оръжието, с което науката си служи, за да натика религията в миша дупка, и когато религиозни идеи понечват да надигат глава, тя се втурва да ги унищожи. Тези идеи са свързани преди всичко с съвършенството на Бог. Според религията върховното божество е всезнаещо. То няма нужда да разширява присъствието си, защото е вездесъщо, нито да увеличава влиянието си, защото е всемогъщо. Веднъж признала Божието съвършенство, религията не може да обяви Божиите творения като несъвършени. От тук следва, че и Вселената няма нужда да се усъвършенства. Но възникването на повисши форми на живот от по-нисши е неоспорим факт. Физиците са доказали, че Вселената се разширява, че се натрупва енергия и образува звезди и галактики, които са много по-организирани от междузвездните газово-прахови облаци. Поражението на теорията за перфекционизма изглежда напълно логично. Ние живеем в развиваща се Вселена. Следователно духовността не може да се върне в играта, разчитайки на старите религиозни понятия. Тя трябва да добави нещо ново към концепцията за еволюиращата Вселена. Мисля, че е в състояние да се справи. Ако съзнанието прониква във всичко, създадено от природата, значи то е силата, движеща еволюцията. В противен случай, еволюцията, заедно с всичко останало, се превръща в резултат от несъзнателна, хаотична дейност. Физиците избират втората хипотеза, което води до някои натрапчиво погрешни заключения. Първо, науката се фокусира върху физическата експанзия като основа на еволюцията. В мига на големия взрив Вселената,
каквато я познаваме, била милиарди пъти по-малка от мига, в който ще поставим точката на това изречение. Днес тя се простира на милиарди светлинни години. Но тази експанзия не е еволюция и не се различава от една взривена къща. Ясно е, че една взривена къща се разширява и после се пръсва, разпилявайки отломки във всички посоки, почти както се е случило с Вселената при големия взрив, когато невъобразимо количество енергия е разпръснало елементарните частици. Въпреки това, освен наличната материя, е имало още нещо мистериозно. За да разкрием мистерията, нека да проследим пътя, който водородният атом е изминал през последните 13 милиарда години след появяването си. Отначало той се реели с космическото пространство като безтегловно перце на космически вятър. Носили се и други атоми и оформили облак от междузвезден прах. Този атом обаче попаднал в посилно гравитационно поле и се превърнал в градивна частица на звезда, привличайки други примитивни атоми на водорода и хелия, които били трансформирани в потежки и посложни елементи. Чрез серия ядрени реакции наблюдаваният от нас водороден атом станал част от елемента желязо, най-тежкият метал в състава на звездите. Животът на една такава звезда приключва с драматична предсмъртна експлозия, известна под името свръхнова, при която атомите на желязото се изхвърлят в междузвездното пространство. Нашият водороден атом вече не съществува в първоначалния си вид, но неговите градивни елементи са привлечени към друга, стотици пъти по-дребна звезда Слънцето. До този момент от историята на Вселената Слънцето вече е изхвърлило достатъчно материя по време на родилните си напани, струпала се около него в орбити прах, които се сгъстяват и образуват планети. Химичният състав на някои от тях заедно с познатия ни вече атом желязо, привлечен от гравитационното поле, образуват планетата Земя. Вярва се, че ядрото на Земята се състои от 70% разтопено желязо, но нашият атом пристигнал по-късно и се настанил на повърхността на планетата, където има около 10% желязо. Изминали 10 милиарда години. Много атоми желязо влизали в различни взаимодействия с всякакви химични елементи, но нашият атом си оставил непокътнат. Минало още време и той попаднал в листенце спанак, което било изядено от човешко същество. Тогава нашият атом желязо станал част от молекула с хиляди пъти посложна структура, молекула, която имала способността да поглъща и отдава кислород, когато си пожелая хемоглобин. Този трик на хемоглобина се оказал жизнено важен, защото друга молекула, този път милиони пъти посложна, успяла да създаде живот. Тя е известна като ДНК и натрупвала около себе си градивните елементи на живота, известни като органични вещества, сред които хемоглобинът е най-същественият, тъй като без него животните не могат да преобразуват кислорода в клетки. От тази история разбираме, че един първичен водороден атом преминава през невероятни трансформации, за да достигне състояние, с което може да допринесе за създаване на живота на Земята, и всяка стъпка от този път е еволюция. Тъй като всичкото налично желязо на Земята някога било част от свръхнова, заедно с още желязо, получено при сблъсъка на метеоритите с първоначално образуваната планета, пътешествието след момента на големия взрив може да бъде наблюдавано и измерено. Но на нашия атом желязо му предстояла още една трансформация. Той навлязъл в кръвообращението на едно човешко същество, вашето или моето, за да стане част от чувстващо, мислещо същество, което може да осмисли собствената си еволюция. Всъщност точно това чувстващо същество създало понятието еволюция, за да обясни себе си на себе си. Оказва се, че един примитивен атом някак си станал мислещ. Направих си труда да проследя какво се случва за един атом за 13.7 милиарда години, защото пътят, който е изминал, за да се озове в моето или вашето тяло и да ми позволи да напиша това изречение, а на вас да го прочетете, надминава невидимите качества, които духовността проповядва, творческа енергия, квантови скокове на трансформация, внезапна поява на неочаквани свойства и въобще една огромна демонстрация на интелигентност. Като еволюирали същества, ние си присвояваме всички тези качества. А откъде са се появили? Физиците твърдят, че те са резултат от случайни физични процеси, но този отговор е безсмислен. На всяка стъпка от пътешествието си нашият атом се противопоставя на случайността. Той стана посложен елемент, допринесе за увеличаване на количеството енергия и накрая направи скока към човешкия интелект. Желязото, което вдъхва живот на вас и на мен, е съвсем същото, което се открива в една ръждясала канализационна тръба или в междузвездния облак прах. Но еволюцията предопределила друга съдба на нашия атом и духовността твърди, че точно тази съдба е управлявана от съзнанието.
Съзнателната еволюция не е същата като позоваването на Твореца Бог. Вместо това тя въвежда едно качество, присъщо на космоса – самоосъзнаването. Красотата на това качество е, че тя може да включва случайността. Не се налага крайен избор. Ако вземете една съвършено изградена молекула, например на хемоглобина, която съдържа хиляди перфектно подредени атоми като множество капчици руса попаяжина, можете да я изследвате до най-фини нива. Като стигнете до квантовото ниво, атомите се възприемат като облаци от вероятности. Капчиците руса се изпаряват. И тъй като науката се придържа към редукционизма, тя твърди, че хаотичните електрони, съставляващи вълните от вероятности, са съвършеното обяснение за възникването на сетивната Вселена, което се основава на случайността, но се ръководи от основни сили като електромагнетизма. От духовна гледна точка това обяснение е доста объркано. Много трудно е да си представим, че животът на Земята е започнал от пълния хаос. Сякаш е възможно да забъркате малко стволови клетки в една чаша, да я оставите за малко и като се върнете, намирате Леонардо да Винчи. Защо да не обясним сътворението от гледна точка на крайния резултат вместо от съставните елементи? Великата Хеопсова пирамида може да бъде разглеждана като купчина прах, но това не би обяснило нейното появяване. По същата логика изучаването на човешкото тяло до субатомните частици едва ли ще обясни кои сме. Как го заявява прочутият английски физик Дейвид Бом, в известен смисъл човекът е микрокосмос на Вселената. Следователно онова, което представлява човек, е ключът към Вселената. Музиката на Бах може да бъде анализирана като звукови вълни. Но стигнете ли до това ниво, губите Бах. Неговият гений ще бъде сведен до нивото на информация, което носи трясъка на грамотевицата или тътена на земетресението. Голямата грешка на редукционизма е, че като насочва вниманието си върху невидимите аспекти на сътворението, очаква да подобри нашето разбиране. Съвсем неправилно е да твърдим, че е по-добре да разполагаме с какви той да е данни, отколкото за онова мърляво, постоянно променящо се нещо, наречено опит. Великият пионер на квантовата теория Нилс Бор твърди, всичко, което наричаме реално, е съставено от неща, които не могат да бъдат възприемани като реални. За онези, които настояват, че твърдите тела са единствените реални тела в Вселената, това е тежък удар. Внезапно еволюцията спира да се отъждествява с Бог. Вместо това изниква тенденция Вселената да се открива по стъпките на нарастващия интелект. Отделя се много място за експерименти, кратки почивки, отклонения и внезапни скокове. Тази бълбукаща, несигурна, кипяща реалност е с нас, откакто свят светува. Духовността ще спечели и ще има водеща роля в бъдеще, защото ще върне съзнанието на еволюцията. Следващата стъпка зависи от нас. Човечеството трябва да се откъсне от материализма, ако иска еволюцията да продължи. Ние сме единствените индивиди, които могат да престъпят отвъд пределите на биологията. Всъщност този процес вече е в ход. Прекосили сме критичната граница. Науката е доказателство, че сме поели съзнателен контрол над собствената си еволюция, а същото важи и за духовното. Напътстващата десница ни дава все по-голяма свобода. Когато го осъзнаем, участието ни във Вселената ще претърпи квантов скок, ще станем пълноправни съавтори на реалността. Еволюцията не представлява цялото Божие съзнание. Тя е само един негов аспект, този, който твърдим, че е само наш. Ленард. Науката много бързо би могла да се превърне в научна фантастика, ако се заиграете със значението на термините. Когато някой астроном казва, че небето гъмжи от звезди, това не означава, че можете да хвърлите мрежите и да ги изловите. Затова ако закачливо подхвърлим, че еволюцията е оръжието, с което науката си служи, за да натика религията в миша дупка и след това попитаме дали Вселената еволюира, най-добре е да изясним какво имаме предвид под еволюция. Традиционното определение гласи, всеки процес на формиране или прогресивна промяна. Биологията, сферата, която преднамерено използва еволюцията, за да смаже религията, я определя като процес, предизвикващ промяна в генетичния материал на дадена група чрез механизми като мутация и естествен подбор, който се предава по наследство от едно поколение на друго. В тези дефиниции има две разлики. Първо, научното значение на еволюция се отнася до специфична промяна, видоизменения в гените на група организми. Второ, тя посочва механизма на промяната. Естественият подбор е процес, при който организмите, които оцеляват по-добре в средата си, се размножават повече и създават ново поколение, което наследява по-голяма част от характеристиките за оцеляване и репродукция от предишното.
Естественият подбор прави еволюцията нещо повече от случайен процес. Ако го пренебрегнем, тогава наистина теорията за еволюцията би изглеждала абсурдна и шкалъпена. Например, Дипак пише: творчество без съзнание е нещо като известната история за маймуните, натискали безразборно клавишите на пишеща машина, от които се очаква, че след милиони години ще успеят да препишат творбите на Шекспир. Разказва още за един изследовател, който изобретил виртуална маймуна, която произнася произволни звуци, за да наблюдава дали ще успее да ги свърже в смислени думи. И понеже били нужни безброй опити за оформянето на едно просто изречение и тъй като човешката дънка има структура, хиляди пъти посложна от словосъчетанията в Шекспировите творби, Дипак стига до заключението, че теорията за еволюцията не може да стои в основата на структурата на нашето дънка. Експериментът с виртуалната маймуна е типичен пример за подвиждащ аргумент, използван, когато естественият подбор е подценяван. По този въпрос четем написаното от Ричард Докинс в книгата му «Слепият часовникар». Там той описва създадената от него компютърната програма, чийто механизъм е аналогичен на естествения подбор. Една от целите била да наблюдава колко време ще е необходимо на програмата да изпише Шекспировата мисъл или по-скоро на невестулка. Чрез безразборно натискане на клавишите, имитирайки процеса на еволюцията. Според съвършено хаотичния модел, описан от Дипак, вероятността точната фраза да бъде изписана правилно 1 на 10 000 милиарда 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 милиарда, т.е. компютърът може да генерира по този начин група след група букви, докато слънцето угасне, и пак да не стигне до желания резултат. Но с включването на механизма за случайния подбор в програмата си Докинс доказва, че фразата може да се получи само след 43 поколения, което за един приличен компютър си е нищо и никакъв период. Това показва до какви тежки последици може да доведе една грешка, възникнала от невнимателно боравене с точната дефиниция на научните концепции. Дарвиновата теория за еволюцията не може да се прилага към Вселената като цяло, защото понятия като наследственост и естествен подбор – главни критерии за оцеляването на индивидите, звучат безсмислено в този контекст. Един облак, чиято форма се променя от слон в образа на Исус, не може да се възприема като еволюиращ в биологичния смисъл на думата. Същото се отнася и до междузвездния облак прах и газ, който кондензира, образувайки звезда и планети. Такава система може да бъде определена като еволюираща в смисъла, влаган в ежедневната ни реч, понякога използвани от физиците, но нейното развитие няма нищо общо е теорията за еволюцията, която натиква религията в миша дупка. И така, еволюира ли Вселената? Вселената прогресивно се променя, но това не е еволюция в смисъла на Дарвиновата теория. За сега запръщаме Дарвин на тавана и се захващаме с същността на въпроса – еволюира ли Вселената в разговорния смисъл на думата в посложна и интелигентна система? И ако е така, съществува ли доказателство, че тази тенденция е резултат от действието на водеща сила като съзнанието? Можем ли да твърдим, че маршът на космос е еволюция към нещо по-висше? Учените пренебрегват ли наличието на значима прогресивна промяна във Вселената нашия дум? Отново отговорът е не. Понататък в настоящата книга ще видим, че дори биологичната еволюция няма присъща посока към повисши интелект и сложност. Но при физическата Вселена важи тъкмо обратното. Вселената, извинявам се за откровеността, се е устремила към своя семпъл и категоричен свършек. Защо е такова бъдещето на Вселената? Както вече обясних, тя се разширява. Това разширение ще продължи безкрайно. В процеса материята ще става все по-студена, а енергията във Вселената все по-слаба. Далечните галактики ще станат още по-далечни и няма да можем да ги наблюдаваме. Накрая нашата сетивна Вселена ще включва само най-близката група галактики, придържайки се към нас чрез гравитацията, макар и слаба. Астрономите, които ще съществуват тогава, ще стигнат до заключението, че нашата галактика и вероятно няколко съседни са всичко, което съществува и което някога е съществувало, във Вселената. Те може никога да не научат богатата история. Тъжното е, че и тези изолирани светове ще изчезнат, тъй като звездите умират. Жизненият им цикъл може да приключи по различен начин, като бъдат погълнати от черни дупки или неутронни звезди или пък угаснат като догорещи въглени и се превърнат в звезда от вида бяло джудже, или избухнат като свръхнова. В последния случай от междузвездния газ и отломки се образуват нови звезди и слънчеви системи, които водят до възникването на нов живот, но с времето такива. 6. Големият сблъсък. Експлозии ще стават все по-рядко и ще спрат завинаги, а междузвездният газ ще се разреди и ще изчезне.
Когато това се случи, Вселената ще се състои само от трупове на мъртви звезди, бели джуджета, черни дупки, които вероятно ще се изпарят, и неутронни звезди. Нито една от тях не може да поддържа живот и Вселената ще бъде съвършено мъртва. И ако се окажат прави физиците, вярващи, че протонът е нестабилен, дори тези трупове ще се разпаднат и разпилеят и Вселената ще остане единствено разреден газ от малки частици в безкрайната пустош. Картината е потискаща, но когато бях 3-годишен научих от майка си, че хората умират, не се безпокойте, гибелта на Вселената ще се случи в много далечно бъдеще. Може би след около 10,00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 0,
система, тогава картината, която току-що ви описах, е грешна и някои от фундаменталните и доказани принципи на физиката са неверни. Но ако моята картина е вярна, ако развитието на Вселената не е преднамерено и не върви към все по-голямо съвършенство, тогава как да тълкуваме разказа на Дипак за самотния водороден атом, роден в зората на Вселената, уредил живота си, като се присламчил към онзи величествен метал желязото и в крайна сметка се настанил в съзнателното човешко същество? Как се случва подобно нещо? Наистина ли може да стане чрез случайни процеси? Постоянно се случват красиви, съвършени неща, дъгата и снежинките се раждат от безцелни природни закони. На хората е заложено да търсят модели и щом веднъж ги открият, решават, че са резултат от специална кауза. Случайността може да ни заблуди не само като отправяме взор към космологията. В походката на пияницата описах случая на Уилям Милор, управител на взаимен фонд. Той бил известен с това, че управлявал фонд, чието акции надхвърляли индекса на Standard & Poor's в продължение на цели 15 години. Управители на хиляди подобни фондове десетилетия наред се опитвали да постигнат този успех, но само един успял. Макар че много хора подценяват избора на акции, станало ясно, че за подобен успех бил нужен брилянтен усет за движението на курса на определени стоки, от който зависело и насочването на инвестициите. Но теорията на вероятността показва изненадващи резултати. Ако на мястото на хилядите управители поставим комарджии, които веднъж годишно просто хвърлят една монета с желанието да се падне ези, ще открием, че шансовете да имат успех 15 поредни или повече години са много големи. Оказва се, че прочутия усет на Уилям Милър действително би могъл да е резултат на чиста случайност. Аналогичен е случаят с водородния атом. Удивлението ни от подобно уникално развитие може бързо да бъде пресечено от информацията за огромния процент случайност. Свръхновите, например, се приемат за много рядко явление. В една произволна типична галактика, да кажем с 100 милиарда звезди, такава експлозия може да бъде забелязана след около един век наблюдение. Но ако вдигнете ръка и погледнете през нея към небето, само под нокътя на палеца ви има толкова много галактики, че с помощта на мощен телескоп всяка нощ ще наблюдавате по 10 експлозии на свръхнови. Редки събития се случват постоянно. Във видимата Вселена има около 1080 протони, които подскачат наоколо и само една малка част от тях се озовава в някаква форма на живот. Всъщност в биомасата на Земята има около 1042 протони, така че ако приемем, че всяка звезда в сетивната Вселена си има собствена Земя с подходящи условия за живот, та вероятно има няколко такива, ще открием, че на всеки протон, закачил се за жив организъм, се падат поне 10,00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 0,
веднъж на 15 поредни печеливши опита се случва толкова редкият шанс без съзнателна намеса някой протон да не попадне в звезда, нито в междузвездното пространство, а в някое живо същество. Науката не твърди, че природата е забъркала чаша с стволови клетки, излязла е за малко и като се върнала, намерила Леонардо да Винчи. Тя твърди, че природата е разпръснала материя по милиарди трилиони звездни системи, оставила ги е да влизат в всевъзможни съединения в продължение на 13.7 милиарда години и чак тогава е добила Леонардо да Винчи. Първата хипотеза наистина изглежда малко вероятна, но втората е красив резултат от произволното и непреднамерено действие на природните сили. Ако учените описват Вселената посредством закони, които действат без конкретна цел,
То не защото се противопоставяме на една целеустремена вселена, а защото явно ние не живеем в такава. Би било много вдъхновяващо вселената да се върти около посложна и интелигентна система, ръководена от вселенско съзнание. Но за учените подобни разсъждения не са завършекът на проучването, а неговото начало. Дипак атакува факта, че учените се позовават на редукционизма като подход за проучване на Вселената, но учените не са венчани за един единствен метод. Когато едно явление може да бъде най-лесно обяснено чрез неговото редуциране до най-простите му елементи, науката го прави. Когато това е невъзможно и изследването му зависи от взаимодействията на голям брой компоненти, учените приемат и този подход. Така при изучаване свойствата на водата химиците анализират молекулите на нейните компоненти. Но когато океанографите изследват вълните, те не се интересуват от съставните елементи на водата. В науката има теории за водните молекули и за водните вълни и едната не изключва другата. Едно проучване приключва, когато, независимо колко е привлекателна дадена идея, успеем да докажем с факти дали е вярна или грешна. Ако Вселената се е развила, следвайки физичните закони, без да е била насочвана от повисша сила, без да има съзнание, това би ли омаловажило значението на човешкия вид или пък обезмислило живота ни? Нима научният подход предполага безчувствено отношение към живота? Веднъж майка ми, която е почти 90 годишна, ми разказа как по време на войната в Европа, когато била на 17, в един мразовит ден родният и град в Полша бил окупиран от нацистите. Някакъв офицер наредил десетки евреи, сред които и майка ми, да коленичат в редица на снега. Той вървял край редицата и през няколко метра се навеждал, опирал дулото на пистолета си в нечия глава и натискал спусъка. От духовна гледна точка оцеляването на майка ми не е случайно. Тя била пощадена за определена цел. Това означава ли, че другите са били разстреляни по космическо поръчение? Тъй като повечето членове от семействата на родителите ми били убити по време на Холокоста, аз приемам точно това духовно обяснение за студено и безсърдечно. Науката поддържа друга гледна точка. Човекоподобните същества еволюирали за добро и за зло, като вършат и от двете по-много, но без намесата на тайнствена ръка с космическа цел или съзнание зад нашите действия, а само по свое желание и по своя воля. Всеки един от нас избира дали да обича или да мрази. Ние даваме и вземаме. Оставяме собствения си отпечатък върху семейството си, приятелите си и цялото общество. Смисълът на нашия живот не зависи от наличието на вечна, съзнателна вселена. Нашият живот е толкова значим, колкото си го направим. Какво представлява? Времето? Ленард. Преди няколко години изследователите, интересуващи се от субективното възприятие на времето, събрали в увеселителен парк в Далас, щата Тексас, доброволци върху платформа, издигната на 30 метра във въздуха, откъдето били хвърлени в мрежа. Преди да започнат скоковете, 20-мата участници наблюдавали как били хвърлени други хора, а после били помолени да затворят очи и да си представят падането си. Те трябвало да натискат някакъв бутон в момента, в който човекът полетел надолу, и още веднъж, когато си представяли приземяването му. После всеки от субектите лично скочил. След това били поканени да си представят падането си, както преди да натиснат някакъв бутон преди след скока. Визуализирането на собственото им прежи. Вяване трябвало значително по-дълго, отколкото това. На другите, както и от действителното им преживяване. Изследователите очаквали това, тъй като хора, преживели кратки опасни събития като нападения и автомобилни инциденти, често съобщавали, че действията сякаш се развивали на забавен каданс. Но споменът ни за дадено събитие зависи от две мозъчни системи, едната, контролираща нашето възприятие на събитието, и другата, управляваща запаметяването и събуждането на спомена. Някой би попитал, действително ли възприемаме опасните събития на бавен каданс, или това става само в спомените ни? Ние ли притежаваме едно единствено усещане за време, което се обърква, или часовникът на нашето възприятие на събитията е точен, а часовникът на спомена ни за събитията се забавя? Лява двойна английска кавичка. За да се открият отговорите на тези въпроси, на субектите били раздадени ръчни часовници, на чието екрани се изписвали произволни цифри, и им било наредено да ги прочитат по време на падането си. Уловката се състояла в това, че цифрите се показвали малко по-бързо и те не можели да ги разпознаят. Ако забавянето на времето, което се отразява на спомена за подобни събития, засяга и възприятията, падащият субект би забелязал, че цифрите се появяват по-бавно и би могъл да ги прочете. Но това не се случило.
В паметта им били регистрирани събития на забавен каданс, но скоростта на възприятията им си останала непроменена. Скоростта на нашите възприятия и спомени не е единственото мерило за време. Изглежда, разполагаме с различни мозъчни механизми, които служат като вътрешни часовници. Голяма част от усита ни за време идва от тези часовници, вградени в телата ни, и се забелязват в нашата среда. Главният часовников механизъм в природата, ритмичното редуване на ден и нощ, светлина и тъмнина, е тясно свързан с поне един такъв механизъм в човешкото тяло, циркадния ритъм. Всички живи същества, дори едноклетъчните организми, притежават такъв биологичен ритъм, който контролира фазите на сън и будуване. При много от животинските видове той се управлява от биохимичен процес, при който се натрупват някои протеини, навлизат в ядрото на клетките, разграждат се и завършват процеса, като се връщат към първоначалното си състояние. При човешките индивиди този процес е посложен и се осъществява в онази част от мозъка, наречена хипоталамус. Всички животински видове имат само подобие на 24-часовия часовник. Човешки същества, живеещи в пълен мрак, биха имали цикъл на сън-будуване, продължаващ 25 часа, докато при мишките и винарките той би бил пократък от 24 часа. Но при нормални условия тези биологични часовници се настройват всеки ден при хората. Това става за улавянето на слънчевата светлина от фоторецепторите на очите и клетките по кожата. Животинските организми притежават други видове ритъм, с пократки цикли, например на дишането и сърдечния ритъм, както и на някои мозъчни вълни. Точно тези вътрешни часовници ни помагат да почувстваме движението на времето. Многообразието на биологичните часовници води до някои интересни илюзии. Например, при един експеримент субектите били заблудени, че светкавица е проблеснала, преди да натиснат определен бутон, а всъщност се е случило след това. Биолози и невролози се опитват да разгадаят субективните аспекти на усета ни за време, както и физическите, химичните и биологични механизми, чрез които се постига това. И макар, че часовникът на собствените ви спомени забавя ход, когато сте хвърлени от платформа, останалата вселена си върви както обичайно. Затова физиците, за разлика от биолозите и невролозите, а също и от светците и мъдреците, разглеждат мистерията на времето по-обективно. Като начало физиците се заемат да определят какво разбираме под време. Човешкият език много успешно изразява чувствата ни, но не бива да допускаме нашият език да определя представата ни за реалност. Може и да не ви е идвало на ум, но времето се дефинира трудно. То е абстрактно понятие, изникващо от личния ни опит. Описваме движението на куршумите и планетите въз основа на времето, макар че то не е материален обект. Възприемаме времето и пространството като координати, с чиято помощ определяме разни събития. Откриването на хеликоптерната площадка на покрива на Световния търговски център има координати 40 градуса 43 минути северна ширина, 74 градуса 1 минута западна дължина, 411 метра над морското равнище и година 1972. От тази гледна точка бихме могли да възприемем Вселената като 4-измерно пространство, подобно на 3-измерното, което наблюдаваме около себе си. Но времето не просто поставя етикети на моментите, в които събитията се случват, и ги нарежда, а и определя тяхната продължителност. Един от първите часовници, използван във физиката, поне според някаква легенда, бил пулсът на Галилео, чийто ритъм му служил да измери трептенето на светилника в катедралата на Пиза. В наши дни използваме по-надеждни часовници като естественото трептене на атомите. Например, когато един атом скача от по-високо енергийно ниво към по-ниско, се излъчва радиация. Тази радиация варира с частота, определена от разликата в енергията на различните състояния, С90, ответстваща на преминаването между две конкретни енергийни нива на атома на Цезий-133, който преминава точно през 9 192 630 770 цикъла всяка секунда. Тук съвсем уверено мога да употребя думата точно, тъй като от 1967 година това е определението за секунда, дадено от Международната система на мерните единици. И така, ако кажем, че кристалът в даден кварцов часовник вибрира 32,768 пъти в секунда, имаме предвид, че ако започнем отчитането на трептенето на кристала и радиацията едновременно, в точно определен момент радиацията на цезия е преминала през 9 192 630 770 цикъла,
Кварцовият кристал би достигнал своя 32,768 вибрация. Това насочва вниманието към една важна свързана концепция, изключително важна за определянето на категорията време като продължителност, понятието синхронност. Ние измерваме времето, през което се случва някакъв процес чрез сравнението му с друг стандартен процес, който има паралелно начало и край. Това интересно интуитивно описание на категорията време върши добра работа в ежедневието, но между 1905 и 1916 година Алберт Айнщайн показва, че това е само подобие на начина, по който природата действително работи. Това подобие би било съвършено точно, ако не измервате съвсем прецизно времето и имате предвид обекти, движещи се много побавно от скоростта на светлината и които се намират в гравитационни полета, не много посилни от онези, които имаме на Земята. Но истината е, както показал Айнщайн, че понятията, върху които се основават нашите идеи за часовниците, като синхронност и дори фиксирания ред на събитията зависят от състоянието на наблюдателя, но не е имал предвид емоционалното състояние. Факт е, че две събития, които според някого се случват едновременно, според друг наблюдател се случват в различни моменти, колкото странно и неточно да ви звучи. Можем да разгледаме този ефект по отношение на космоса. Представете си, че някакъв човек стои на пътеката между седалките в самолет и тупа топка на пода. Пасажерът би казал, че топката попада все на едно и също място. За наблюдател от Земята обаче топката не се връща на едно и също място, а по-скоро описва траектория по небето с повече от 250 км в час. И двамата наблюдатели са прави от своя гледна точка. Аналогично различни наблюдатели биха имали разногласия за това дали определени събития възникват в един и същи момент и ако наблюдателите се движат достатъчно бързо един спрямо друг, това несъответствие може да е видимо. Това е важно обяснение за понататъчното ни обсъждане на реалността, затова ще се върнем на въпроса. Неспособността на движещите се наблюдатели да постигнат съгласие по въпроса за едновременността означава, че часовниците могат да се разминават и че наблюдатели могат да имат различно виждане за продължителността на събитията. Комисията в рекордите на Гинес 2010 наблюдавала как най-бързият консуматор на хот-дог погълнал 66 хот-дога за 12 минути, но според бързо преминаващите наблизо наблюдатели състезанието продължило много по-дълго. Според теорията на относителността всеки часовник измерва свое собствено местно време, а наблюдатели, които се движат относително един спрямо друг или се влияят от различни гравитационни полета, ще открият, че часовниците им се разминават. Човек може да възприема часовника като един вид одометър на времето. Одометърът измерва разстоянието, което изминаваме при пътуване от едно събитие до друго, докато часовникът измерва продължителността на времето между събитията. Според теорията на относителността времето, което един часовник ще измери между събитията, също зависи и от пътя, който този часовник изминава между тях. Например, да си представим, че две 15 годишни близначки наблюдават отварянето на Световния търговски център през 1972, след което едната е отвлечена от извънземни и изпратена на много бърза ракета и вероятно дори преминава близо, но не чак толкова, до мощното гравитационно поле на някаква черна дупка. Ако отвлечената близначка бъде върната на Земята и събрана с сестра си на откриването на паметника на мястото на Световния търговски център през 2013, ще се окаже, че останалата на Земята ще бъде 56 годишна, а отвлечената може да е само на 16. Одометърът на близначката от Земята би отчел много мили между отвличането и събирането им, а часовникът и ще отчете, че са изминали 41 години. Одометърът на сестра и би отчел много повече километри, но часовникът и вероятно само една година между същите събития. Айнщайн показал, че това не е противоречие, просто така работи времето. Ефектът бил потвърден чрез експеримент, проведен през 1971 година, при който бил използван много прецизен атомен часовник, пуснат свободно около света, и бил сравнен с идентичен, застопорен за Земята часовник. Ефектът от движението на часовника, при това с относително ниска скорост, все пак установил разлика, макар и само 180 милиардни от секундата за една обиколка. Предвид факта, че един час, прекаран под звездното небе с любимия човек, не се равнява на един час доклад за свършената от вас работа на неприятен началник, сме извадили късмет със съществуването на надеждните цезиеви атоми, чиято светлина би изминала 33093,000 цикъла на всеки час, независимо от нашето емоционално състояние.
И макар биолозите, невролозите и физиците да стигат единодушно до заключението, че времето зависи от наблюдателя, те влагат различен смисъл в това твърдение. За един физик времето зависи само от движението и гравитацията и разполагаме с математически формули, с които се обосновават. Това им дава възможност да обясняват разликите в часовниците на наблюдателите, без да се влияят от каквито и да било чувства. Когато ние, хората, се спрем да се насладим на уханието на розите, бета-домасенон молекулите, носители на аромата, продължават движението си независимо от нашите субективни чувства. Но когато Земята увеличи гравитационното си притегляне, това се отразява на часовниците на GPS системите, които ви насочват как да стигнете до най-близкия цветарски магазин. Ето така действа природата и е истински дар, макар и хаотичен, че сме се развили в разумни същества, способни да доловят тази разлика. Диепак. Вечността е влюбена в производните на времето. Уилям Блейк. Понятието време предоставя златна възможност на духовността. Хората имат нужда от нов начин на живот, в който времето не е психологически враг. Постоянно ни притискат срокове, въпреки че разполагаме с толкова много часове. Независимо колко бързо се движим, времето все не ни стига. Религията не ни помага много с мрачните си напомняния за времето, отредено ни на Земята. Нима има нещо по-потискащо от пуританската доктрина, грехът препуска, разкаянието си почива. Ако духовността се умее да ни освободи от психологическото бреме на времето, ежедневието ни би изглеждало по друг начин. Ленард полага големи усилия, за да определи и измери прецизно времето. Той изважда и любимия на науката аргумент субективното е ненадежно. Ако сте физик, който изучава хадрони, бозони и други подобни, едва ли ще кажете, измерванията ми се променят, защото имам мигрена. Но хората не разчитат на субективното за измерване на времето. То ни е нужно, за да проумеем, що е време. Просто няма друг начин. Времето с всичките му аспекти достига до нас чрез нашия съзнателен жизнен опит, чрез нервната ни система. Осъзнаването на времето не е нито абстрактно, нито обективно. То е лично и предполага активното ни участие. И щом веднъж усетим как си служим с времето, ще добием значима представа къде е нашето място в безвремието. Безвремие. В този момент си представям как вълна от съмнение залива читателя, дори разбиращия. Не поставям под съмнение прецизността на атомния часовник с Цезий-133, това не се налага. Всяко едно проявление на времето, дори относителното време на Айнщайн, е производно на безвремието. Преди образуването на Вселената не е имало време. Източник на тази информация е самото безвремие. Изникването на времето от вечността е истинска мистерия, която може да бъде разгадана от духовността. Ако ние с вас успеем да осъзнаем безвремието, то фрази като вечен живот, безсмъртна душа и трансцендентен Бог не са просто фантазии. Ако се замислите внимателно, вечността не означава дълго, много дълго време. То означава реалност, в която не се измерва време. Питате как да го проумеем? Бихме могли да направим извод, в който духовността и науката постигат съгласие. Времето е относително. Не е фиксирано. Не ни е нужен Айнщайн, за да потвърди това. Прави го ежедневието. Времето върви в зависимост от състоянието на нашето съзнание. В фазата на дълбокия сън няма усещане за време, тази категория е напълно размита, цяла епоха отминава за миг и обратното. В една притча за Буда се казва, че той затворил очи за няколко мига и преживял хиляди години история. Запетая Ленард избра да се движи по друг коловоз. Той твърди, че времето, което достига до нас чрез сетивата ни, не е същото като използваното от неодушевената Вселена. Но съзнанието е нещо повече от петте ни сетива. Птиците, пчелите и снежните леопарди наблюдават планината, небето и луната по различен начин, защото тези същества притежават уникални нервни системи. Ако промените типа нервна система, идеята за обективността се срива. Това важи не само за животните, но и за хората. Последните експерименти с будистки монаси показват, че имат гама мозъчни вълни, които се движат два пъти по-бързо от нормата. 80 цикъла за секунда вместо 40 цикъла. Известно е, че чрез гама вълните мозъкът осъзнава света. Това означава, че будистките монаси, получавайки два пъти повече сигнали за секунда, имат два пъти по-активно съзнание. Можем да съпоставим тези открития с друг вид опит. Бейсболистът Джон Намът разказва, че когато се намирал в зоната, времето се каш спирало. Топката като че ли излетала от ръката му като в забавен кадър. Като в същото време крясъците от трибуните затихвали и той знаел със сигурност къде ще падне топката.
Дори знаел дали ще бъде хваната. С други думи, времето не може да бъде отделено от личния опит, което пък, от своя страна, означава, че няма двама души, които да изпитват времето по един и същи начин. Субективното време, което в никакъв случай не е илюзия, съвсем добре се преплита с постньютоновата физика, където идеята за обективния наблюдател отдавна е посечена от теорията за относителността. Ако космически кораб се движи със скоростта на светлината, неговото време, наблюдавано от Земята, изглежда забавено. Това е основен принцип на относителността. И въпреки че за наблюдаващия от Земята времето започва да тече бавно като меласа в зимен ден, часовникът на астронавта би отчитал секундите, минутите и часовете съвсем нормално. По същия начин отдалеч би изглеждало, че космическият кораб забавя ход при доближаване на черна дупка поради по-мощното гравитационно поле. За кораба времето буквално би спряло и преминаването на астронавта отвъд хоризонта на черната дупка би продължило цяла вечност. Все пак за мен относителността има второстепенно значение. Главната роля се пада на личното усещане. Погледнато обективно, науката не би трябвало да се интересува как Джон Намът възприема времето. Часовникът на съдията показва, че няма такова нещо. Затова аз трябва да докажа защо субективният фактор е надежден. В духовната традиция на Индия нулевото състояние на съзнанието се нарича самадхи, чисто съзнание, свръхсъзнание. Това е състоянието на вечното настяще. В него времето не съществува като измерима категория. Чак след като чистото съзнание се раздели на субективно и обективно, започваме да осъзнаваме преминаването на времето. 7. Големият сблъсък. Тук отново прозренията на великите мислители се преплитат с квантовата реалност. Съжалявам, ако създавам впечатлението, че всички мъдреци са или индийци, или идват от древността. Те са вездесъщи, от изток и от запад. Цитирам по-често древните мислители само защото техните духовни прозрения са одържали изпитанието на времето каквото и да е то. Запетая основното състояние на Вселената е безвремие. Преди първата наносекунда на големия взрив съществувал само потенциалът за време, след което се появили квантовите категории, например енергия, спин, заряд, гравитация. Потенциалната възможност няма продължителност на живот. Тя обхваща минало, настояще и бъдеще. Нулевото състояние в физиката много прилича на нулевото състояние на самадхи. Щом потенциалните възможности от безвремието започнат да рухват във времево-пространствени събития, връзката ни с вечността изглежда изгубена. Все пак това е само една илюзия, подхранвана от нашата зависимост от измерваното по часовник време. Човек винаги е бил вечен. И все още е. Разбира се, твърдението, че можем да изпитваме вечност, среща голям отпор. Как е възможно човешкият ум да мисли за безвремие, когато мислите се простират във времето? Всичко, свързано с човека от първата глътка въздух до последния дъх се измерва с времето. Но великите мъдреци забелязали, че движението на мисълта е критично за времето. Ако мисълта спре да се движи, спира и времето. Всички малко или много усещаме това. Когато кажете, извинявай, за миг изключих, значи не сте участвали във времето, часовникът е спрял. Буда стига до по-радикални изводи. Той и много други духовни учители са заявили, че когато умът спре, всичко друго спира. Не само времето може да се отъждестви с движението на мисълта, цялата вселена е движение на мисълта. Ако подходите сериозно към този въпрос, може да се натъкнете на разтърсваща идея, етапът преди сътворението си намислил да стане вселена. Безкрайността се трансформирала и си избрала граници. Независимо от думите, които ще подберете, невидимият разум, дали ще е Бог, Брахман, Нирвана, Абсолют, създава физическата реалност чрез мисълта, защото без вибрация или частота не може да има време. Същото е вярно и за космоса. Без каква той да е вибрация не би имало голям взрив, нито развиваща се Вселена. Източникът на вибрациите е тих и незабележим. След като времето става фактор в сътворението, започва да се адаптира към нервната система, включително и нашата. Например, рохлювите имат нервна система, която възприема времето на удължени интервали на 5 секунди. Сякаш наблюдават света чрез снимки, правени на всеки 5 секунди. Ако посегнете и дръпнете бързо зелено листенце, поставено пред охлюва, то ще го възприема сякаш се е изпарило във въздуха. Един охлюв не може да ускори времето, но ние, хората, имаме специална способност, можем да преживяваме времето с различна скорост. Разполагаме с множество версии за определение на времето, не е просто равномерно движение напред, измервано по часовник.
Виждаме как миналото се повтаря, наблюдаваме цикъла на живота, пускаме въображението си напред или назад, понякога чувстваме, че времето едва се влачи, друг път препуска или пък направо спира. Медиците се тревожат за часовата болест, нов термин за разстройства, възникнали в резултат от бясното темпо на съвременния живот. Прекаленото бързане повишава нивото на хормоните на стреса, причинители на много здравословни проблеми, инфаркти и високо кръвно. За известен процент от хора, загубили партньора си или хронично самотните, времето е такъв товар, че ги поставя в риск от преждевременна смърт. Ето защо е толкова важно не просто да опишем що е време, както прави науката, а да го разтълкуваме. Промяната в отношението към самия себе си може да ви осигури повече време и да подобри качеството му. Напоследък много внимание се отделя на теломеразата, специфичен ензим, който удължава живота на клетките. Съществува теория, че теломеразата предпазва гените от увреждане и злокачествени мутации. Заради това повишени нива от този ензим могат да имат благотворен ефект. Изследванията откриват повишени нива на теломераза при положителни промени в живота и нещо повече. Чувството за благополучие, особено позитивните психологически промени, получени в резултат от медитация, стимулира неговото образуване. Съавтор на това проучване от 2010 година е доктор Елизабет Блекбърн, професор в Калифорнийския университет в Сан-Франциско, която получи Нобелова награда по медицина за откриването на ензима теломераза. Запетая, както променяме начина си на хранене, така можем да контролираме нашите възприятия, дори на такива абстрактни категории като времето. Всичко се свежда до следното. Човешките същества се намират на границата между време и безвремие. Ние сме фенерът над входната врата, ако използваме древното ведическо сравнение. Във всеки един момент можем да гледаме към видимото и невидимото, към света, в който властва времето, или към безкрайната шире на вечността. Веднъж отскубнали се от капана, в който учените умове неволно се ни натикали, добиваме истинска свобода и могъщество, но това надмощие над природата не ни дава разрешение да използваме груба сила. Вместо да променяме физическия свят спрямо нашите желания, бихме могли да използваме съзнанието, за да постигнем каквото си пожелаем. Щом нашият ум успее да се върне назад към източника, откриваме, че сме част от съзидателния процес, създал всемира, времето и физическата вселена. Ето това е истинската сила на настоящето.